Глава 5 Римско. От една малка цепнатина бликаше прохладна чиста струя. Тубата се напълни за няколко минути, физикът вървеше обратно, без да бърза, наслаждаваше се на жегата и се любовше на живописното струпване на скалите. Всеки камък излъчваше ленива премала. В последна сметка те сигурно ще свикнат с този покой. Ще се приспособят към таинствения чужд живот, който можеше да отглежда каменни гори и да преобразява скали. Едва ли ще могат да го разберат. Прекалено различни от човешките бяха организацията, целите и пътищата на тази субстанция. Може би ще могат да просъществуват един до друг, без да си пречат взаимно. Всичко ще се успокои, ще влезе в обикновени релси и тогава бавно ще почнат да забравят. Ще забравят кои са, откъде са, как са попаднали тук. Всекидневните грижи за вода, за хлорелова каша, за създаване на комфортни пещери ще станат най-важното в живота им, просто защото няма да има друго. После ще започне деградацията. Постепенно ще забравят всичко, което са знаели. Ще престанат да бъдат хора под това зелено слънце. Твърде малко са, за да създадат животоспособна колония. Има само една надежда – да установят контакт с чуждия разум. Но как да го установят, след като не се знае към какво се стреми той, какво може, в името на какво живее? Познава ли понятията на хуманността? Контактът е единствената им надежда. Ако той не сполучи и ако никой не им помогне, тогава всичко губи смисъл. Физикът не можеше да предположи, че в същата тази минута вече е започнал вторият и последен опит за контакт, завършил с неуспех. Той не можеше да знае, че само една крачка дели и него самия от участие в този опит и от необходимостта да отговори на въпроса какви сте вие, хора. Зададен от чуждия разум. Познавате ли понятията на хуманността, добрината? Той не знаеше, че на подобни въпроси вече бяха отговорили всички негови другари. Че малко преди това синият пламък на изстрела от бластера още в самото начало беше довел опита за контакт с доктора и кибернетика до мишия лабиринт, че на практиканта му бяха показали как с него самия се случва нещастие, макар че нямаше никакво нещастие, а практикантът вече се беше хвърлил да го спасява. Всичко това физикът не го знаеше, но дори и да го знаеше, той не би могъл да разбере цялата сложност на ситуацията, защото и на самия него вече му беше предложена задача и той трябваше да отговори на зададения въпрос, макар че не го беше чул и дори не предполагаше, че е вече зададен. Задачата, която му беше предложена, беше пределно проста. Тези, които я бяха измислили, вече знаеха дълбочината и сложността на човешката психика и не искаха да рискуват. Условията на задачата изглеждаха приблизително така. Ако пътникът звърви от пункта до пункт и по пътя му се предложи да избере един от два абсолютно еднакви пътя, кой от тях ще избере той? Кой от тях ще избере, ако пътя едно по нищо не се различава от пътя А2? По нищо, освен по това, че преминавайки по пътя А2, човекът ще причини гибелта на колония различни от него и различно непознати живи същества. Клисурата, по която вървеше физикът, се разклони на два рукава. Стори му се, че преди тук имаше само един рукав и сега той не знаеше на къде да тръгне. И двата рукава водеха точно на север, към площадката, където го чакаше практикантът. Той провери посоката им по схемата, която набързо беше нахвърлил, по-скоро по навик, тъй като до водата беше изминал не повече от километър и добре помнеше пътя. Нито на картата, нито в паметта му имаше десен рукав. Именно заради това той тръгна през него, защото любопитството у човека е развито много по-силно от другите чувства. Това не биха могли да предположат тези, които диктуваха условията на задачата. Под краката му, в дребния чакъл с сухо хлопане се пукаха някакви топчета. Физикът се наведе. Овални бели телца упорито се катереха от единия към другия склон на клисурата. Жива бръзда, широка около 3 метра, съставена от тези странни насекоми, преграждаше пътя му. Някакви паячета. Тук все пак има живот, макар и в такава примитивна форма и значи докторът е грешал, помисли си той. Ние прекалено много обичаме прибързаните изводи. Тази колона прилича на мигриращи земни мравки. Съществата ловко се катереха по стръмните стени на клисурата. Те нямаха очи, а само по три гъвкави лапички с ногти. Една отпред, две отзад. Ще трябва да хвана едно-две и да ги изсуша за доктора. Нямаше и най-малка възможност да заобиколи тази жива лента, а не му се искаше и да се връща. Физикът тръгна напред, като се стараеше да не причини много вреда на тези, които пълзяха в краката му.
Собствените цели винаги са изглеждали на човека по-важни от целите на онези, които той изяжда на обяд и върху които случайно стъпва на горската пътека. Във всеки случай, той беше свикнал с това на земята и не предполагаше, че някои същества могат да имат собствена гледна точка по въпроса. Физикът премина почти цялата бразда, като стъпка не повече от десетина насекоми и вече вдигаше крак за последна крачка, когато изведнъж един разклатен камък го подведе. Човекът се олюля и изпусна тубата в най-гъстата част на живата лента. Навярно това преля чашата на търпението. Светът се пръсна. В ушите му засвири вятър, физикът усети, че е напъхан в някакво тясно пространство. Изглежда това беше цепнатина. Не можеше със сигурност да определи, тъй като наоколо цареше пълен мрак. Самият преход в това ново за него състояние беше извършен доста плавно, без резки тласъци и толкова бързо, че той просто не разбра какво е станало. След като смъка се измъкна от дълбоката скална цепнатина, физикът се намери върху високопланинско плато в абсолютно непозната местност. Скалите изглеждаха натрупани една върху друга без всякаква видима система. Той дори не можа да определи границата на главния водораздел, за да разбере поне приблизително в коя посока е морето. Беше му много по-трудно да диша отколкото в равнината и това показваше, че височината е много голяма. Неизвестно защо, сега той не се притесняваше много от положението, в което беше попаднал, може би защото подсъзнателно се надяваше, че тези, които го бяха пренесли тук, щяха да се погрижат и за неговото завръщане. Обаче денят превали, а нищо не се случи. Най-много от всичко го очудваше, че чувството на глад почти се беше притъпило, макар и за последен път да бяха вечеряли с практиканта преди 3 дни. Дори не беше жаден. Явно в организма му ставаше някаква промяна, която забавяше всички вътрешни процеси. Възможно беше това да е някакво странично влияние на радиацията. През нощта го измъчваха кошмари. Светещи скали го нападаха и натискаха, на главата на доктора неизвестно защо растеше каменна трева. На 3 пъти той скачаше и се ослушваше, но в нощната тъмнина не се долавяше нито един звук. Небето беше извънредно чисто. Огромни сини звезди образуваха объркана картина от съзвездия. Десетки светлинни години го отдаляха от истинския му дом и може би за това неговото сегашно положение нямаше особено значение. Всъщност, какво значение има къде се намира? До светещия камък редом с практиканта или тук? Но разлика имаше. Особено силно я почувствува на разсънване, когато се събуди и с ужас си помисли, че може би е останал сам под равнодушните звезди на тази планета. Стараеше се да си внуши, че тази мисъл е нелепа, просто са му разклатени нервите, подействувала му е угнетяващо огромната празна нощ, мъртвите сенки на скалите преди изгрева. Но нищо не беше в състояние да заглуши този първобитен ужас. Беше чисто безумие да се катери по скалите в тъмното. Всеки момент можеше да пропадне в някоя цепнатина. Но до изгрева нищо не му се случи. През целия ден физикът вървя на югоизток, като се стараеше да си избира път в сянката на скалите, за да се укрие поне за малко от палещите лъчи на зеленото слънце. Вечерта заспа в една дълбока цепнатина, измъчен до край. А сутринта, още преди да беше дошъл окончателно на себе си, упорито се затътри на югоизток. От всички последвали дни той помнеше само стрелката на компаса, изпепеляващата горещина и отчаяното си желание да прекрати безсмислената борба. От време на време попадаше на извори с студена вода. И това беше единствената му малка радост. Можеше да се напие, да намокри главата си. Съзнанието му за кратко се избистряше, но тогава започваше мъчителна борба с самия себе си. Струваше му се, че върви в съвсем друга посока, а не можеше да знае и къде е другата посока. Той крещеше проклятия на скалите и на онези, които му бяха изиграли тази подла шега, но скалите оставаха равнодушни и никой не откликваше на виковете му. Една нощ, качен на най-високата скала, той видя далече зад хоризонта синкава електрическа светлина. От радост щеше да падне долу и изглежда, че главата му съвсем се беше размътила, защото не засече с компаса азимута и на сутринта изгуби посоката. Целият ден лежа заровен в прахоляка сред камъните и си даде дума, че ако през нощта не види отново светлината, ще се хвърли от скалата. Дори от вечерта си избра подходящо място, където в подножието камъните бяха особено остри. През нощта отново видя светлината. Този път изстърга азимута върху плосък камък.
Към вечерта на втория ден, след като се спусна по една отвесна скала с следи от дупки и парчета на нейлоново въже, той се намери до завоя на клисурата, в която докторът и кибернетикът бяха разположили лагера. Звезда, звезда, звезда. Кибернетикът включи прожектора веднага още щом стигнаха с доктора до шлюпката, макар че това изобщо не беше необходимо. Денят започваше. Но и на двамата им се струваше, че жълтата електрическа светлина ще разсее нощния кошмар и той ще се махне завинаги. Отначало се очудиха, че от двата прожектора на шлюпката се беше запалил само единият, аварийният, и чак после си спомниха, че тъкмо върху прожектора беше паднал през нощта основният удар на неизвестния им енергетичен заряд, който разреди батериите на скафандрите им. Нямаха сили нито да обсъждат събитията, които им се бяха случили, нито да изследват резултатите от нощното сражение. Ако случилото се можеше да се нарече сражение. След като затвориха люка и смениха кислородните бутилки, те едва се дотътриха до висящите койки и спаха до вечерта. Станаха по сигнала на часовника с вътрешен корабен цикъл. Часовникът на шлюпката, все още настроен на този цикъл, продължаваше да дава безсмислени сигнали за отбой, ставане и приемане на храна. От задухата, с която не можеха да се преборят вътрешните системи на скафандрите им, нито им се ядеше, нито им се пиеше. Повече от всичко искаха да се измият. Но червеното пламъче на пулта говореше, че радиацията вече е проникнала и във вътрешността на шлюпката. Без да се гледат, те провериха напрежението в батериите на бластерите. След всички лабиринти, миши, полигони и нощната стрелба този път вече не знаеха какво ги чака навън. Люкът се отвори веднага, макар докторът неизвестно защо се страхуваше, че може и да не се отвори. По стените на клисурата слабо се отразяваха матовите лъчи на слънцето, паднало ниско. Значи, проспали са целия ден и днес едва ли вече ще могат да тръгнат да търсят другарите си. Най-много от всичко ги порази това, че на мястото, по което кибернетикът беше стрелял през нощта, нямаше нищо. Тъмно петно върху жълтата глина там, където беше избухнал зарядът на бластера, това беше всичко. Що за дявол? Те нали лучих нещо? Но щом по земята има следа от твоя заряд, значи си стрелял в празно място. Халюцинация от преумора? Не. Колективните халюцинации от този тип са практически невъзможни. Не стана нужда докторът да разсъждава на тази тема. Тъмното петно на земята не беше следа от изстрел. Те видяха това веднага още щом наближиха. Около 10 квадратни метра бяха покрити с дебел слой тъмно-сива пепел като брашно. Експрес-анализаторът бързо установи, че това е базалт, надробен до молекулно състояние. Излиза, че през нощта съм стрелял в скала. Преди това тук нямаше никаква скала. Имам добра зрителна памет. Насам нямаше нищо. И както виждаш, дъното на клисурата се снижава, ти не би могъл дори и него да закачиш. Искаш да кажеш, че на тази планета нощем скалите тръгват да се поразходят. Може би. Да. След всичко, което видяхме през нощта, разбира се и това е възможно. Аксиомите, валидни на Земята, тук не винаги са задължителни. Освен това, ако е била просто скала. Видя ли поне едно парче? Не. А чувал ли си с изстрел от бластер да може да се раздроби скала до молекулно състояние? Какво е било тогава? Не знам. Но се страхувам, че ни предстои да се запознаем с него. И хайде, най-после, да видим какво е станало с прожектора. На мястото на прожектора те видяха дълбока вдлъбнатина в обшивката. Повърхността на метала изглеждаше като разтопена и на места така смачкана, че се бяха образували пукнатини. Кибернетикът подозрително погледна доктора. Да не си стрелял случайно. Моят бластер остана в рубката. Но нали аз стрелях само веднъж? И в тази посока нищо не е избухвало. Откъде такава температура? Мислиш ли, че това е следа от изстрел с бластер? Много прилича. В такъв случай, това още веднъж потвърждава. Че скалите на тази планета вземат със себе си на разходка бластери. Добре. За днес стига гатанки. Време е най-после да се захванем за работа. Кибернетикът решително се запъти към входния люк, а докторът се накани да върви след него, но някакво тревожно и все още смътно опасение го накара да се върне. Връщайки се, той не откри нищо ново, нищо подозрително в вдлъбнатината на борда на шлюпката, чиято броня бе поела и отразила неизвестния енергиен удар през тази нощ. Само това,
че на някои места странен белезникав налеп покриваше сега разтопения метал. Но това можеше да бъде прах, донесен от вятъра, обикновен прах. Нямаше желание да провери, може би за това, че и да не беше прах, а нещо много по-сериозно, те все едно не ще намерят начин да се борят с тази нова, неизвестна опасност. По неизвестни причини сега вече докторът не се и съмняваше, че ще стане точно така. Е, какво, те първи откриха военните действия и не пожелаха да участват в мирните преговори. Макар че мишият лабиринт едва ли беше подходящо място за преговори. Към обяд успяха да монтират системата от филтри. Около час след нейното включване, в рубката вече можеше да се свалят скафандрите. Направиха от това малко събитие истински празник. Изкъпаха се, изпиха по чаша тонизираща напитка и се отпуснаха на висящите легла, изпитвайки неописуемо блаженство от прохладния въздух. Когато работеха, тревогата за другарите изглеждаше по-глуха, по-незабележима. Затова пък сега вече не можеха да мислят за нищо друго. Мисля, че има смисъл да почакаме до сутринта, поне за да не се разминем. А как са те с кислорода? Физикът взе пречиствателни филтри. С тях времето им е практически неограничено. Няма да издържат дълго в скафандри. Мисля, че ние всички няма да издържим дълго тук. Докторът внимателно погледна кибернетика. Мина му през ума дали не е ходил след него при повредената част на бронята, но си спомни, че през целия ден не се бяха разделяли. Виж какво, каза докторът и замислено прехапа устни. За нас е много важно да спечелим време, всеки час в повече. Интересно за какво? Честно казано, и аз самият точно не знам. Но имам чувството, че все едно сме започнали някакъв двубой с планетата, в който всеки час има решаващо значение, макар и само за това, че за този час ние получаваме и обработваме информация, а това увеличава шансовете ни. Не виждам никакви шансове. Колкото искаш нова информация и нито един нов шанс. Едва ли ще можем да използваме информация, значението на която не разбираме. Точно ти не би трябвало да говориш така. Всяка кибернетична система се насища с информация до определена граница и само после, преминала в ново качество, получава възможност да я използва. Характерът на информацията непременно трябва да бъде в границите на възможностите на дадената система, иначе. Знам това. Но ние имаме планета, на която има живот, високо организиран живот, това според мен вече всички го установихме. Но нали ти винаги си твърдял, че всеки живот, особено пък сложно организираният, е способен само на комплексно развитие. Възможно е. Тук, на тази планета още не един път ще ни се наложи да се усъмним в многоземни аксиоми. Нали няма да отречеш, че в глъбнатината в бронята е реален факт и опитът да се установи контакт с нас, да се получи някаква информация, също е факт. Между другото, за информацията. Какво, ако те са искали да се убедят, че ние можем да оценяваме сложни ситуации не само с помощта на логиката, но и емоционално? Разбираш ли, по-човешки нелогично? За какво им е това? Е, не знам. Трябва още веднъж да огледаме пещерата. Добре де, хайде да я огледаме, имаме още около час, докато се стъмни, ще успеем. Те лесно намериха овалния вход, който изобщо не приличаше на естествена пукнатина в скала. Затова пък вътре пещерата с нищо не напомняше нощния лабиринт. На мястото, където през нощта се беше образувал коридор, сега имаше глуха стена. Докторът я докосна с ръкавица. Прах нямаше. По всичко останало това беше обикновен базалт. Бластерът си стоеше на същото място, където го беше оставил докторът. През цялото време те инстинктивно очакваха някакви нови събития, но нищо не се случи. И напрежението им постепенно започна да спада. Търсенето на втория изход, през който ги бяха извели към шлюпката, не даде резултат, него просто го нямаше. В известна степен разочаровани, те се върнаха при шлюпката. Странно, че те така. Сякаш са изгубили към нас всякакъв интерес. Аз все чакам нещо, ама е напразно. Ще разчитаме на себе си, така е по-правилно. Работиха до късна нощ. Сложиха в ред останките от планетния комплект, направиха описи на всички механизми и инструменти, с които разполагаха. На следващата сутрин тръгнаха да търсят другарите си, но не откриха нищо. Дори следи. Планетата изглеждаше като пустиня.
Със странно упорство докторът разглеждаше левия ъгъл на бронята на шлюпката, невидим поради това, че отвътре беше закрит с тапицерия. Точно тук, от външната страна, продължаваше да пълзи бяло петно, сякаш незнайна система бавно разяждаше несъкрушимата синтрилонова броня. Никакви следи от органика, ни най-малък признак на органичен или неорганичен живот. Какво, тогава, разрушава толкова здравите връзки между молекулите на кристалната решетка? Откъде идва огромната енергия, необходима за разрушаването на тези връзки? Може би не е прав и е крайно време да каже всичко на кибернетика. Може пък там, където биологичните методи са безсилни, той да намери друго решение, друг метод на борба. Но докторът твърде добре разбираше, че такива методи не съществуват, дори и за това, че най-напред те трябваше поне да разберат. Да разберат кой или какво. А най-важното, защо? Синтрилонът, храна за организми, които не могат да бъдат открити дори от електронния микроскоп. Това пак е глупост. По-скоро те ще изгубят и шлюпката и ще застанат срещу тази непонятна враждебна планета с голи ръце. Какво значение ще имат тогава жалките часове на борба, за които той толкова агитираше кибернетика? Не ти ли се струва, че нямаме чак толкова много време? Докторът подозрително погледна кибернетика. Какво имаш предвид? Не се ли мотаем много? Няма ли да продължим работата? Какво ще кажеш да установим датчици на защитната система на входа в клисурата? Докторът не възрази и около 2 часа те мъкнаха към изхода на клисурата тежки съндъци и вършеха, според доктора, безсмислена работа. В последна сметка кибернетикът успя да остане сам до шлюпката. След като още веднъж провери отдалече как върви работата на доктора по монтирането на датчиците, той премести до бронята на шлюпката експрес-анализатора. Бялото петно се беше увеличило доста през това време. Най-неприятното беше, че неизвестното излъчване, поразило бронята, беше обхванало наведнъж цялата лява половина на шлюпката. Най-ясно личеше разрушението в центъра, там, където беше ударил зарядът на бластера, както той предполагаше първоначално. Сега разбра, че изобщо не ставаше дума за бластер, в крайен случай не само за бластер. Нямаше възможност дори за малко да забави разлагането на бронята. Той опита всички достъпни методи, но не успя дори да установи характера на поражението. Бронята още се държеше, но разлагането прогресираше на дълбочина. След около 2 часа в шлюпката ще започне да навлиза въздух отвън, а след още няколко часа от нея ще остане само скелетът. Той беше разбрал веднага, че това не е биологическа атака. И все пак ще трябва да каже на доктора, трябва да спасят поне оборудването, ако това все още има някакъв смисъл. Колко ли денонощия ще могат да издържат, без да свалят скафандрите? Да ти кажа, Миша, изведнъж гръмна в слушалките на скафандъра му гласът на доктора, нашата пещера май още ще ни потрябва. Ако се опитаме да разширим и херметизираме входа. Кибернетикът се обърна рязко и видя сгърбената фигура на доктора зад себе си. Значи знаеш. Докторът вдигна рамене. Всъщност, не исках да те тревожа. Само едно не мога да разбера, защо им е това. На кои? И въобще, нима въпросът защо при това положение на нещата има смисъл. От известно време ми се струва, че всичко, което ни се случи на тази планета и всичко, което има още да ни се случва, има някакъв напълно определен ясен за някого смисъл. Не би било лошо и ние да го разберем, промърмори кибернетикът, какво пък, да идем още веднъж в пещерата. Но те не успяха дори да се отдалечат от шлюпката. Един от датчиците, монтирани от доктора, включи сирената и когато се обърнаха по посока на нейния рев, и двамата видяха на входа на клисурата познатата фигура на физика. Глава 6 Римско. Практикантът се събуди на разсъмване, когато студената роса ставаше на стегнати, плътни капки. Той напипа един мокър камък и го допря до напуканите си устни. Камъкът му напомняше за бонбон от детството. Съзнанието му се възвърна изведнъж, с рязък тласък и той си спомни всичко, което се беше случило, и това къде точно лежи. Право от бузата му нагоре се издигаше потъмнялата от влагата повърхност на камъка. Опита се да стане, но не можа. «Ще ми мине, непременно ще ми мине», каза си той. «Най-важното е да не се отпускам». Сигурно това е електрическо изпразване, обикновен поток от електрони. 4-500 волта. Някои издържат и на повече. Чудо голямо, 500 волта. Дори ръцете ми не са обгорели. Хубаво ме наредиха.
Да се търкалям сега тук, а те да гледат. Тази мисъл го накара рязко да се надигне и да седне, опрян с гръб на камъка. Сърцето му заби лудо. Главата му беше ясна, само дето не го слушаше тялото. Като се мъчеше да не прави излишни движения, той се обърна и погледна камъка през рама. Базалт. Обикновен базалт. Не се разбрахме с вас, значи. Случва се. Аз си мислех, че като се срещнем, веднага ще ви позная, ще успея да се подготвя, да измисля някакви много важни думи. Успях, подготвих се. Обикновен базалт и 500 волта. Защо ви беше това? Сега мълчите. Много бих дал, за да знам защо. Същите камъни наоколо. Същото небе. Всичко е както беше преди. Само физикът го няма. И като си помисли човек, че някаква си скала, някакъв камък. Той стисна камъка в юмрука си толкова сцено, че кокълчетата на пръстите му побеляха. Ако можех, бих ги направил на прах. Просто на прах и край. Камъкът се поддаде на натиска на пръстите му. Той разтвори дланта си и я поднесе близо до очите си, като се взираше късогледо. В ръката му имаше само купчинка си в прах. Той още не знаеше какво означава всичко това, дори не веднага се очуди, какъв странен камък. Духна, сивият прах послушно се разпръсна от ръката му. Опита се да си спомни камъка, който му беше заприличал на бонбон от детството му. Грапавото и бодливо парче отново легна в дланта му, сякаш неизвестна сила се подчини на желанието му. Но и тогава той нищо не разбра. Разглеждаше камъка с широко отворени очи и се мъчеше да не мисли за нищо, сякаш се страхуваше да не изплаши с мисълта си това неочаквано малко чудо. Всъщност, какво ли се чудя? Щом камъните на тази планета умеят толкова много неща, защо да не могат и да летят? Само че, защо му трябваше да става на прах? Интересно, какво ще стане, ако го стисна отново? Той стисна камък с все сила, така че острите му ръбове дълбоко се врязаха в дланта му. Камък като камък. Може би му се е сторило? Или това е друг камък? Но той добре си спомняше извивката от грапавини, тънката кварцова жилка. Всички камъни тук са еднакво сиви. На земята има сини като морето и червени като кръвта, бели като булчинска рокля, розови като листенцата на роза. Ако през това време Райков беше гледал камъка, който стискаше в ръката си, щеше да види как повърхността му се отцветява във всички нюанси на цветовата гама. Но той вече гледаше към далечните върхове на планините и си мислеше, че дори и те не приличат на земните громади, покрити с ослепителната пелена на ледниците. Изведнъж, през огромното разстояние и зеленикавата мъгла на въздуха, му се привидяха бели шапки сняг по тези чужди върхове. Привидяха му се толкова ясно, че той неволно отклони поглед, без да знае, че в този момент, там в облаци мъгла беше започнала да се издига снежна покривка. Тя се увеличаваше, независимо от 30 градусовата жега и тутък си се превръщаше в весели ручейчета. Практикантът погледна камъка, който държеше в ръка, това обикновено, сиво парче базалт и си спомни, че само преди минута му се беше сторило, че е шепа прах. Спомни си и се усмихна на безсмислените си халюцинации, но тутък си усмивката застина на устните му, защото в дланта му отново имаше само купчинка прах. Камък, който чете мисли. Или нещо друго. 7. Практикантът се облегна на студената стена не за скалата и се опита да се изправи. Успя с голямо усилие. Един порив на вятъра издуха праха от дланта му. Какво пък, напълно възможно. На тази планета живеят разумни камъни. Вярно, че всички са полудели от мъка и сега се разпадат на прах. Здравата го е тряснало. Привиждат му се разпадащи се камъни. Трябва да отиде до ручея. Сега най-много от всичко му е необходима студена вода. Глътка студена вода. Трябваше да стъпва много внимателно, сякаш краката му бяха станали чужди и сложи и съоръжения. В главата му се завъртя тревожна и абсурдна мисъл. За миг му се стори, че за времето, през което беше лежал в безсъзнание, в него са настъпили някакви странни незабележими промени. Тялото му беше чуждо, чужди бяха и мислите му. Прекалено резки, прекалено ясни и плътни, сякаш се търкаляха в главата му като стоманени топчета. Но едва стигна до ручея и тревогата му мина. Така ставаше винаги, щом видеше тази красива, като от приказка, вода. Стигна до брега и след като се напи, дълго седя, без да мръдне, заслушан в звъна на водата. Тук водата е синя, камъните сиви. Небето сутрин е зелено, а при вечер виолетово. Тук няма нищо друго освен вода, въздух и камъни.
Обикновена планета. Съвсем обикновена планета. А не мога да им разкажа нищо, нито за радостта си от срещата, която толкова дълго беше чакал, нито за тази мъка от разделата, сякаш беше сигурен, че тази раздела е станала вече и те никога не ще узнаят, че по край реките на земята растат борове, шумящи и зелени, които изобщо не приличат на каменните си копия. Откъде е тази странна сигурност, че нищо повече няма да се повтори? Че контактът вече се е състоял. Че сега те са сами, съвсем сами на тази чужда, безразлична планета, сред мъртви камъни, които се разпадат на прах. Той се сепна, но ако тези камънаци се държат така странно, значи не всичко още е изгубено. Знаеше. Съвсем сигурно знаеше, че не е така. Че вече няма никой. Някъде дълбоко в съзнанието му бавно започваше да се отдръпва някаква пелена. Тя все още скриваше нещо. Нещо много важно. Но за това той ще помисли по-късно. Сега няма къде да бърза. Водата е плътна и синя като в морето. Тук навсякъде водата е еднаква. В нея не растат зелените стъбълца на водораслите, отгоре не плават листенцата на цветя. И кораби не кацат никога на тази планета. Нямат какво да правят. Път в една посока. Път без право на връщане. От минутата, в която двамата с физика видяха дърветата, Райков беше повярвал, че те ще могат да им помогнат, беше се надявал и чакал. Сега вече нямаше какво да чака, защото онези, които бяха влезли с него в контакт, си бяха отишли. Отишли, и то така, че той знаеше за това. Но практикантът не знаеше друго, не знаеше, че преди да си отидат, те бяха направили за тях всичко, което можеха, всичко, зависещо от тях. Бяха направили много повече, отколкото той можеше да предположи дори и в най-смелите си мечти. От четиримата те бяха избрали само един и му бяха предали своя дар. И този единствен от 10 милиарда хора, седеше сега на брега на един ручей и тъгуваше за далечната планета, на която растат зелени и живи дървета. За планетата, която обичаше толкова много, че я беше напуснал заради звездите. От всичко това той не знаеше нищо, а и за звездите не си спомняше. Мислеше за това, че обувките му съвсем са се изпокъсали през тези дни. Нямаше да може да ги ремонтира, преди да намери физика и преди да се върнат в лагера. Опитваше се да не си признава, че вероятно ще трябва да се връща сам. Водата го ободри и успокои. Само малко му се виеше свят. Практикантът разтърка в дланите си неподатливите твърди капки вода, намокри слепоочията си и се замисли какво да прави по-нататък. Стисна зъби и бавно се изправи. Нямаше смисъл да се връща при скалата. Преди всичко трябваше да тръгне надолу по ручея към мястото, където физикът е пълнил вода. Веднъж той вече беше изминал неговия път, но сега трябваше да направи това, като внимателно оглежда всяка дупка в камъните, всяка дръскотина. Не можеше човек да изчезне абсолютно безследно. Той измина благополучно около 100 метра, само дето всяка крачка отекваше болезнено в кръста и главата му се цепеше. Срещу мястото, където се търкаляше тубата, практикантът реши да се изкачи по склона на клисурата, за да огледа отгоре цялото русло. Трябваше да се изкачи по много стръмен склон, покрит от дебел слой каменисти отломки. При всяка крачка те се разместваха под краката му и ето, че изпокъсаните му обувки го подведоха. Отпраната му подметка се закачи за една издатина. Райков изгуби равновесие и с цялата си тежест падна върху каменния насип. Самото падане за него беше доста благополучно, но ударът на тялото му наруши баланса на насипа от камънаци, който и без друго едва се задържаше на стръмния склон. Цялата каменна маса тръгна надолу. Няколко тежки камъка най-горе се размърдаха и с гръм и трясък се затъркаляха надолу. Падаха направо върху него. Практикантът видя, че един квадратен камък, приличащ на ютия, се носи към него с подскоци като гигантска жаба. Нямаше никаква възможност нито да отклони, нито да избегне удара. Той закрещя и протегна ръка, сякаш искаше да спре огромния камък. И макар че беше на няколко метра, камъкът неочаквано спря, сякаш се беше натъкнал на невидима преграда. Не беше по-тежък от една възглавница. Практикантът усещаше мек еластичен натиск, все едно, че му бе пораснала гигантска ръка и в нейната длан се опираше камъкът. Без да му е още напълно ясно това, което беше станало, практикантът мислено заповяда и на другите каменни парчета да спрат.
без да отпуска нито за секунда невидимата стена, като поддържаше прущ с ниращия и натиск с усилие на волята, практикантът скочи и се хвърли да тича в страни по склона. Останал в безопасност, той отпусна всички камъни изведнъж. Може би бяха около 20 тона и той видя как цялата тази лавина разби на парчета скалата, която стърчеше на пътя. За да провери себе си още веднъж и за да разбере, той се съсредоточи и си представи, че огромният скален блок на около 100 метра от него бавно се повдига нагоре. Камъкът послушно се повдигна. Тогава той се напрегна и го запрати нагоре, сякаш беше обикновено камъче. Скалният блок се издигна високо във въздуха, въртейки се около оста си и изчезна от погледа му. От неговото падане земята меко трепна под краката му, а когато до ушите му достигна силният трясък, практикантът стисна глава и се отпусна на земята. Значи това било, ето какъв бил този първи контакт. Ето защо е бил онзи изпит, който той майче беше издържал. Той не би могъл да опише с думи промяната в усещанията си, но между него и заобикалящия го свят сякаш се бяха опънали вибриращи струни. Тези невидими връзки изглеждаха по-сложни и в същото време по-прости от обикновения закон за причините и следствията. Точно тази сила, силата на осъщественото желание, която току-що беше усетил, беше резултат от тези нови, непонятни за сега връзки с околната среда. Да може да прави чудеса, но чудо е онова, което противоречи на законите на природата, а нали много често казват чудо на онова, което само на пръв поглед противоречи на законите на природата. Сигурно това, което се случи с него, се опира на закони, които са още нови и неизвестни за хората. Тази мисъл го успокои. Този опит за анализ му помогна да се освободи от ненужното вълнение, което само го отвличаше от най-важното, главното. Той си спомни институтската лаборатория, опитите по курсовата си работа. Преместване на телата под въздействието на силови полета. Така се казваше. И тук е почти същото. Наистина, нещо трябва да създава и поддържа тези силови полета, някакво устройство. А може би не е задължително? Материята и човешкият мозък се намират в пряка взаимна и постоянна връзка. Какво би станало, ако тази връзка се усили и се настрои по-точно? Ами ако това наистина е възможно? Ами ако е възможно да се управлява материята по пътя на непосредственото въздействие на мисълта, на мозъчната енергия върху нейните полета, без всякакви междинни установки? Така, както той направи с разместените стени на изпитната зала, само с усилие на волята? Може би това е ефект на резонанса. Ако един мост може да бъде разрушен само от звука на крачките, кой знае какви са възможностите на резонанса на енергийните полета на човешката мисъл и полетата на околната материя. Ето един камък. Образът му се запечатва в съзнанието. Но какво означава това? Какви атоми се задвижват, какви неутринни полета се разместват, за да възникне тази вътрешна представа, този мислен отпечатък на един предмет? Колко малко всъщност знаем ние за това? А какво ще се случи, ако сега в мозъка му, само в неговата представа камъкът се измести на страна, нека да е малко, нека да е съвсем мъничко. Нали това движение трябва по някакъв начин да се отрази в материални форми? В края на краищата, в света не съществува нищо извън тези форми. За такава мисловна работа той би трябвало да изразходва определена енергия, нека нейното количество да е съвсем незначително. Понятието за величина е винаги относително, а щом е така, значи по принцип е възможно да бъде уловена тази енергия и да се усили нейното непосредствено въздействие върху материята. Тогава тя ще изиграе ролята на своеобразен превключвател и ще може да задвижи огромните енергийни ресурси, скрити в самата материя. Практикантът се почувствува напълно зашеметен и притиснат от този мисловен водопад. Струваше му се, че е уловил най-важното от онова, което се беше случило. Ето например, онази скала. Тя е много далече, до върха и има няколко километра, но ще бъде достатъчно само да си представи, че стои отгоре, стига само много силно да поиска. Светът се разпадна. В ушите му засвири вятърът. Той дори не усети самото преместване в пространството. Предметите около него изведнъж се замъглиха и изчезнаха, и в същия миг като на снимка изникна нов пейзаж. Далече долу, до сами хоризонта, по-ниско от ръбестата планинска верига, разпростряна в краката му, се точеше тънка струйка истински дим. Глава 7 Римско. Огънят бавно догаряше. Бяха използвали последните дъски от опаковката на планетния комплект.
Самият комплект, внимателно разопакован и подреден по рафтовете, се намираше сега в пещерата, преоборудвана, херметизирана от доктора и кибернетика. След завръщането на физика тази херметизация вече не беше нужна и те можеха да си позволят да седят край огъня без скафандри. Докторът приготвяше някаква особена чорба с консервирано месо от неприкосновения запас. Това беше първият им малък празник, откакто бяха кацнали на планетата. Практикантът седеше в най-отдалечения ъгъл, сгушен до ушите в старото си яке и гледаше как димът от огъня се разстила по тавана на пещерата. Втрисаше го леко, вероятно поради вълнението, което въпреки голямото старание той не можеше да потисне в себе си. В първите часове от завръщането си в лагера, изпълнени с шумни приветствия, потоци от новини, с неочакваната среща с физика, беше почти естествено да премълчи най-важното, но с всеки изминат час то започваше да му тежи все повече и повече, сякаш още стоеше на върха на водораздела. Пред него се разпростираше нова, непозната страна. Необходима беше само една крачка и той щеше да попадне в нея, все едно да премине в друго измерение. Сега той мълчи, слуша как докторът мърмори по адрес на кибернетика, дето отказал да сготви по време на своето дежурство, гледа усмивката на физика, която се губи в червеникавата му брада. Сега той е с тях, един от тях. Но още щом научат, всеки неволно ще се запита, кой е сега практикантът Райков? Носител на странен и могъщ дар от друга цивилизация? Или неин представител? Ще не ще, той ще трябва да говори от името на господарите на планетата. Такъв излезе този първи контакт, не прилича по нищо на инструкциите и учебниците по контакти, не прилича изобщо на нещо поне малко познато на човечеството. Информацията, заложена непосредствено в паметта му по време на контакта, съдържаше отговорите на много въпроси, които те биха искали да зададат на господарите на планетата. Практикантът не беше разбрал това веднага. Изглежда, че обемът на информацията беше толкова голям за човешкия мозък, че се бяха включили някакви защитни механизми и в първите часове, когато дойде на себе си, той още не знаеше това, което сега беше длъжен да съобщи. Много скъпо струваше този дар. Разумните и студени създатели на планетата, която ги приюти, бяха пропуснали нещо. За кой ли път той прехвърляше в ума си условията на странната и жестока игра, която им бяха предложили? Игра, в която единият залог беше техният живот, и не намираше положително решение. Сигурно за това му беше толкова трудно да се реши и да разкаже на другарите си всичко. А трябваше да разкаже. Условията на играта вече започваха да действуват, независимо от желанията им, независимо от това, дали всички участници знаеха за предложената задача. Е какво пък, нека сега и останалите да си поблъскат главите, той се измори да носи сам този товар, нека решават те, нека измислят ответните ходове. Ето, сега ще започне, след една минута. Нека най-напред да догори огънят. Физикът се протегна към огъня, разрови въглените, внимателно погледна практиканта и каза тихо. Е, смятам, че е време да направим някои изводи. Кибернетикът изведнъж се оживи, но като погледна към мястото, където съвсем скоро се издигаше стройният сферичен корпус на шлюпката и където сега стърчаха безобразно накъсаните и бордове, се намръщи и каза прегракнало. Какви ти изводи? Изгубихме кораба, изгубихме последния робот, шлюпката е унищожена. В атмосферата на тази планета всички наши материали се рушат по непонятен начин. Време е да се заемем с направата на каменни брадви. Но има и друга страна на нещата. Докторът внимателно разливаше в чиниите горещата чорба. Вие всички сигурно вече сте забелязали почти пълното отсъствие на апетит. Успях да направя няколко много любопитни експеримента. Разбирам, че е необходимо да се провери пак, но независимо от всичко, стигнах до парадоксални изводи. Тази радиация. Знаете ли, тя според мен някак непосредствено, на нивото на клетката, снабдява нашите организми с енергия, като премахва всички толкова сложни механизми за приемане и преработване на храната, създадени от еволюцията. Искаш да кажеш, че тук може изобщо без храна? Да, именно, макар, че аз самият не мога лесно да повярвам в това. Да, разбира се. Така и трябва да бъде. Каза си Райков. Това също влиза в условията на задачата. Нас не бива да ни отвлича грижата за насъщния хляб. Още една случайност. Ти какво ще кажеш? Попита физикът, като се обърна към практиканта. Не,
не е случайност. Отдавна се досещам, че ти знаеш нещо. Може би е време да ни разкажеш? Имаше ли втори опит за контакт? Е, защо мълчиш? Сега гласът на физика звучеше сухо, почти официално. След като навигаторът не беше вече сред тях, от само себе си се разбираше, че в трудни ситуации тъкмо той имаше правото да взема окончателни решения. Практикантът отговори кратко избито, като гълташе окончанията на думите, сякаш искаше по-бързо да се отърве от тях. Контактът се състоя. И ако говорим за обмяна на информация, струва ми се, че тя е успешна. Кибернетикът, който не очакваше такъв отговор, се изгори с чорбата и изпусна купичката в огъня. Последните въглени изсъскаха и угаснаха. Докторът рязко се извърна към него и само по лицето на физика не трепна нито едно мускулче. Ние те слушаме. Ще ми бъде трудно да разкажа всичко свързано, аз самият не разбирам много неща. Прекалено е сложна тази информация, необичайна и начинът на нейното предаване. Начинът. Почти изкрещя кибернетикът. Ти какво, да не би да си разговарял с тях? Тогава защо мълчиш до сега? Почакай, Миша, спря го физикът. По какъв път е предадена информацията? Ти сигурно си започнал да разбираш езика на структурните формули? Или това пак са нощни видения? Не. Информацията беше записана непосредствено в паметта ми, мощен енергетичен поток, шоково състояние, като от удар с електрически ток с голяма мощност. Е, и после си спомних. Не всичко изведнъж. Райков разтърка с ръце слепоочията си. Той седеше сгърбен и мрачно гледаше изгасналите въглени. Какво си спомни? По-добре вие задавайте въпроси, иначе ще се объркам. Аз самият не разбирам всичко. И какво трябва да питаме? Какви въпроси? Попита докторът. Това, което бихте попитали стопаните на планетата. Може би аз ще мога. Във всеки случай ще се опитам да отговоря. Защо загинаха навигаторът и енергетикът? Почти извика докторът. Причините за аварията. Сухо добави физикът. Това не знам. По-точно те не знаят. Забелязали са ни едва след взривяването на кораба. Може да се предположи, че сме се натъкнали на някакво тяхно предаване в хиперпространството. Ти самият каза, че насочен, модулиран сноп от енергия с голяма интензивност би могъл да предизвика вибрация. Но това е само предположение. За кого е било адресирано предаването? Това е междузвездна цивилизация, в федерацията им влизат няколко десетки звезди и около стотина планети. Между тях съществува редовна връзка. Това е бълнуване. Да не си сънувал, а? За каква цивилизация става дума? Къде я намери на тая пуста планета? За предаване с такава мощност е необходим общопланетен енергиен комплекс, къде е той? Попита кибернетикът. Планетата е създадена от тях изкуствено, преди няколко хиляди години, специално за контакти с друга хуманоидна цивилизация. Те не живеят тук. Значи така, отсъствието на биосфера, наличието на кислород, радиоактивният аргон. Изкуствено създадена, почти идеална среда за хуманоиди. На нас наистина много ни провървя. Но защо им е потрябвало да строят цяла планета? Нима е възможно? Планета хотел, планета полигон или университет за специални знания, а може и планета лаборатория с опитни зайци, зависи как го разбираш. Те могат да си го позволят. Да създадат изкуствена планета. Те упражняват пълен контрол над материята, овладяват всякакви материални процеси, без посредници, без механизми, за сметка на енергийните ресурси на самата материя. Излиза, че за тях няма практически нищо невъзможно? Попита докторът. За това няма информация, практикантът вдигна рамене. Не знам какви са границите на техните възможности. Как изглеждат? Те нямат постоянни видими форми. Доколкото разбрах, индивидуалните мислещи и емоционални структури са фиксирани в някакви енергийни полета, това е обичайната им, така да се каже, пасивна форма. Но в случай на нужда те могат да използват всяко материално тяло, да преустроят неговата молекулярна структура и да създадат от него необходимия организъм. Пълен контрол над материята. Замислено каза физикът. Значи, те могат да преместват в пространството всякакви маси, без каквито и да било кораби. Говори ли с тях за помощ? Аз изобщо не съм говорил с тях. В момента на контакта съм бил в безсъзнание.
Те са предали в мозъка ми само онези сведения, които са сметнали за необходими. Значи, ще трябва да повторим контакта. Отутре ще организираме търсене и още щом. Това е безполезно. Те напуснаха планетата. Как така напуснаха? Защо? За да не се бъркат. Дори случайно. Нали казах, че не живеят тук? Планетата ни е предоставена изцяло. Това е много любезно от тяхна страна, каза докторът. Само че аз не разбирам, защо изобщо им е притрябвало да влизат в контакт. Да събудят надежда, да ни покажат могъществото си, а после да си отидат. Ние толкова пъти сме повтаряли, че хуманността прогресира заедно с разума. Според мен, хуманността е чисто човешко, хуманоидно понятие, замислено каза физикът. Практикантът отрицателно поклати глава. Преди много хилядолетия, когато пътешествали из космоса, те се сблъскали с друг разум. Това била млада хуманоидна цивилизация, която по нещо приличала на нашата. Осъществил се контакт. В замяна на информацията, събрана от тази цивилизация, те и предали способността си непосредствено да управлява материята. Точно тогава, специално за целите на контакта била създадена тази планета. Струва ми се, че разбирам. Подарокът се е оказал прекалено голям. Да, цивилизацията загинала. Противоречиви команди, схватка на противоположни интереси, промени на материалните форми, които се изключват взаимно. Непознаване на основните закони за преобразуване на материята от отделни личности, просто грешки. И в резултат, пълна ентропия. Да, материята на тяхната система се разпаднала заедно с тях. А това какво общо има с нас? Предизвикателно попита кибернетикът. От цялото им могъщество на нас ни трябва само един кораб, за да се върнем. А ти би ли се върнал? С интерес попита физикът. Не разбирам. Ще се удовлетвориш ли с едно завръщане в случай, че трябва да избираш между контакта с тази цивилизация и кораба? С други думи, кое е повелено, завръщането или опитът да ги убедим, че човечеството е способно да приеме такъв дар? А вие сигурни ли сте, че е способно? Замислено попита докторът. Дали е способно или не, ще реши самото човечество, аз самият обаче искам да избирам между така наречения контакт и завръщането. Виждаш ли, Миша, за тях ние сме представители на човечеството и очевидно те са убедени, че интересите на човечеството за нас са по-важни от собствените. Според мен, на тях дори не им идва на ум, че може да бъде другояче. И все пак, не бих искал да решават вместо мен тези подвижни скали, в края на краищата. Те не са скали. И нищо не са решавали вместо теб. Дори мисля, че не са изпаднали във възторг от това, че им се свалихме на главите. Те нямат глава. Това не е толкова важно. Много по-важен е въпросът с този хипотетичен дар. Те какво, да не би да са ни го предложили? Като съдим по това, че веднъж вече са споделили способностите си с друга цивилизация, ние бихме могли да намерим начин да го убедим. Чакайте. Райков скочи на крака. Всичко е по съвсем друг начин, с този дар. Работата е там. Работата е там, че... Практикантът почувствува, че устата му пресъхва от вълнение и замълча. Мълчаха и те, и тримата. Гледаха го и мълчаха. Дори физикът не му се притече на помощ. И тогава спрегракнал и пресипнал глас, той им каза всичко на един път. Най-главното. Сигурно такова чувство изпитва човек, който се хвърля в дупка, направена в леда. Те вече дадоха на човечеството своя дар. При едно условие. Ние сами трябва да намерим начин да го предадем на Земята. Обясни, моля те, по-ясно, много тихо го помоли физикът. Да, Дима, постарай се, поддържа го докторът. Нарочно ли се бавиш? Не много учтиво попита кибернетикът. Сега ще се опитам да ви изброя условията. Той закри за секунда очите си с ръка, за да се съсредоточи по-добре. И когато започна да говори, неволно премина на чужд, несвойствен за човешкия глас тембър, с който обикновено говореха корабните автомати. Те ни оставят сами на планетата. Предават на един от нас способността да управлява материята и чакат да видят какво ще излезе от всичко това, без да се бъркат повече в нищо. Ако по някакъв начин ние успеем да се върнем и да известим за това Земята, ние ще докажем с това. Как да кажа, способността на земните хора разумно да се разпореждат с техния дар.
И тогава те няма да възразяват да бъде предаден на цялото човечество или на отделни негови представители, както реши нашата цивилизация. Съществува някакъв начин тези способности да се предават от един индивид на друг, но как точно, не разбрах. Но, за да предадат способността да се управлява материята на един от нас, те ще трябва да се срещнат с нас отново. Трябва добре да се подготвим и може би ще успеем да ги убедим в безсмислието и жестокостта на подобен експеримент. Какво общо имат тук безсмислието и жестокостта? Да, защото такава задача няма положително решение, почти изкрещя физикът. Докторът и кибернетикът го гледаха, без да разбират нещо. Само практикантът кимна утвърдително. Значи, ти си разбрал. Сигурно и те мислят така. Но защо, защо? Извика кибернетикът. Защото управлението на материята е възможно само в границите на нейните закони, а щом е така, човешкият разум никога не може да създаде нещо свръх онова, което знае. Представете си, че ни подарят всички автоматични заводи на Земята, но без програма. Много ли неща ще построим? Няма да можем да направим най-обикновена радиолампа. Да не говорим за кораб. За да се построи кораб, са необходими знанията на цялото човечество, натрупани през цялата история на развитието на цивилизацията. Нито един отделен човек не притежава такива знания и затова единствената ни надежда е да ги убедим да се откажат от експеримента, завърши физикът. Това е невъзможно, тихо отговори практикантът. Експериментът вече започна. Те си отидоха от планетата и вече няма да се върнат до неговия край. Значи, както и преди, ние можем да разчитаме само на себе си. На себе си и ето на това. Практикантът внимателно загледа изгасналия огън, лицето му се напрегна, намръщи се, веждите му се събраха. Най-напред се появи струйка дим, после камъните около огъня засветиха с вишнева светлина и от остатъците на изгасналите въглени изскочиха първите пламъци. Всички седяха с вкаменени лица, безсилни да повярват, безсилни да разберат значението на това, което беше станало. Само физикът стана, приближи се и сложи ръка на рамото на практиканта. Внимавай, Дима. С това нещо трябва да се действува много внимателно. Представи си, че на гърба си имаш раница с атомна бомба, само че това е още по-опасно. Глава 8 Римско. През тези дни видът на лагера много се промени. На мястото, където започваше пещерата, с разрешение на физика, Райков махна част от скалата. Образува се широка тераса. След това той свърза терасата с дъното на клисурата чрез малък подемник. За изготвянето на този примитивен механизъм бяха необходими цели 4 дни. Пещерата също беше разширена, появиха се някои каменни мебели. Превръщането на едни материали в други беше строго забранено от физика, който се опасяваше да не започне неуправляема верижна реакция. Най-лесно ставаше преместването на отделни маси и промяната на тяхната форма. Направо върху терасата от останките на оборудването на шлюпката и планетния комплекс израсна импровизирана лаборатория. Измененията веднага потвърдиха, че при всяко въздействие върху материята изчезваше част от нейната маса. За всички чудеса материята плащаше с вътрешната си енергия. Как точно ставаше превръщането на масата в енергия, те не можаха да установят, не им достигаше точността на измерванията. Очевидно преобразуването ставаше на нивото на вътрешноядрени процеси. През следващите дни започнаха изморителни занятия по сложна система, разработена от физика. Трябваше много внимателно да се изяснят границите на възможностите на практиканта, едва след това можеха да си направят някои окончателни изводи и да се разработи план за по-нататъчно действие. Почти веднага стана ясно, че е възможно да се възпроизведе като материал само онова, което имаше съвършено точен модел в мозъка на практиканта. Получаваше се копия на този фотомодел и нищо повече. Колкото по-сложен беше моделът, толкова по-трудно беше да се задържат в един момент всички дребни детайли и толкова по-лошо и грубо беше изделието. С всеки изминат ден крайният извод ставаше все по-ясен и все по-открито и несдържано изразяваше своя протест всеки един от участниците в експеримента. Значи, тая слуз всичко е предвидила, каза веднъж кибернетикът, нямаме избор, нямаме изход. Да. Изглежда, те са решили, че телекинезата звезда е безполезна за човека. И няма да ни пуснат от тук. Прекалено много знаем вече. Ако се беше запазила корабната библиотека, но не, дори и тогава.
Човешкият мозък просто не е в състояние да фиксира в паметта си едно достатъчно сложно устройство с всичките му материали на молекулярно равнище. Звезда телекинеза, преместване и преобразуване на телата от разстояние. Бел. Пехре. Вечерта, изморен от безполезните теоретични спорове, практикантът отлетя в планините, без да поиска разрешение от физика. Сега почти всяка негова крачка ставаше с специално разрешение. Онова пълно отчуждение, от което той толкова много се страхуваше в началото, не настъпи, но и това, което чувствуваше в сегашното си положение, беше напълно достатъчно, за да изгуби душевното си равновесие. В клисурите свиреше студен вятър. Върховете на близките планини хвърляха в краката на Райков странни сенки. Практикантът легна по корем върху малката каменна площадка, върху която току-що се беше приземил, и дълго остана неподвижен, заслушан в свиренето на вятъра. От тези униващи звуци, които сякаш подсилваха самотата, той се чувствуваше още по-зле. После изведнъж стана, огледа се, намери подходяща скала и затвори очи. Светът наоколо престана да съществува за него. За секунда дори му се стори, че съзнанието му всеки момент ще остане без контрол. Но той успя да се овладее и с пределна ясност си представи, че скалата изчезва и на нейно място се появява земен звездолет, техният ИС-2, появява се такъв, какъвто го беше запомнил практикантът в онова студено зимно утро преди старта, с разноцветните линии отстрани, с ярко проблясващите сигнални светлини. Всичко излезе същото. И шарките, и цветните петна на сигналните светлини, и направената доста точно скулптура на звездолета в истински ръст, един не лош паметник от базалт. Доста прецизен паметник, с ажурено преплетени антени и хищните дупки на дюзите на спомагателните реактори. Само дето люкът му не се отвори. Той не разруши звездолета. Покри го с огромна конусовидна скала, която предварително издълба отвътре. Скрит паметник. Никой не ще го види и не ще узнае за него, но той все пак ще се издига, паметник на неговата мечта и на неговата глупост. Постепенно животът в лагера влизаше в релси. Дните започваха да си приличат. Очевидно планетата беше изразходвала вече всичките си изненади, а голямото нещо, което сега се намираше в мозъка на практиканта, си оставаше безполезно за тях. Те все нещо изчакваха, пазеха се, повтаряха все едни и същи, вече доста омръзнали им опити. С една дума, всички упорито си даваха вид, че още нищо не е изгубено, че основната им работа едва започва, че приетата систематизация на изследванията, стотиците чертежи, графики и формули ще им дадат нещо неочаквано. Практикантът беше седнал заедно с доктора в пещерата и с всички сили се стараеше да не каже нещо грубо в отговор на неговите безкрайни и благодушни разсъждения за прекрасното бъдеще, което очаква човечеството, ако те успеят да се върнат. За късмет физикът и кибернетикът още от сутринта бяха отишли някъде и в лагера беше тихо. За да отклони някак доктора от темата за тяхното завръщане, практикантът се опита да направи по неговите структурни молекулни формули малко нишесте. Получи се рядко и прозрачно. Докторът внимателно го изследва с експрес-анализатора и в края на краищата мъжествено реши да го опита, след което практиканта спря да го интересува повече. Цената на неговата смелост беше стомашното разстройство, което получи. Те грешаха някъде, в нещо много важно. От самото начало. Може би трябва да се търси съвършено нов метод за решаване на задачата, а те вървят по приятия път, търсят методи за създаване на механизми. Онези, които бяха построили тази планета за контакти, със сигурност се придвижват в космоса без всякакви механизми, впрочем, за това нямаше никаква информация, а освен това самото устройство на човешкия организъм можеше да бъде непреодолимо препятствие. На човека в космоса му са необходими сложни приспособления, та дори и за защита. Така че сигурно е прав не той, а кибернетикът. И все пак, Райков не вярваше, че са тръгнали на този контакт само за да им докажат тяхната несъстоятелност. В самия начин, по който беше преминал контактът, в последствията му, имаше нещо неправилно, някакво неразбиране, но в никакъв случай не нещо враждебно. Физикът и кибернетикът се върнаха късно вечерта. И двамата бяха мълчаливи, изморени и подтиснати. Кибернетикът веднага се скри в пещерата, а физикът дълго седя мълчаливо до практиканта. Райков искаше да избегне предстоящия разговор, но когато физикът каза, да се поразходим малко,
Той само мълчаливо кимна. Напоследък ти съвсем изостави работата. Да. Аз те помолих да си водиш дневник, но ти дори това не правиш кой знае колко прилежно. Вчера написах почти за цял месец. Видях. Но там изобщо няма анализ на състоянието ти и на усещанията по време на експериментите. По време на експериментите нямам никакви усещания. Напразно. Най-малкото напразно не се опитваш да разбереш какво изпитваш в момента, в който. Работата не е в мен. Уверявам те, че не изпитвам нищо необикновено. Почти нищо. Тъкмо това почти. Не разбирам, защо ти е. Е, в общи линии трябва да си го представя с всичките му детайли, после напрягам волята си, представям си как този мислен образец се материализира и в един момент нещо сработва. Това изисква голямо напрежение на волята и на вниманието, затова случайните мислени образи не се материализират. Те слизаха по едно дълго около 100 метра каменно стълбище, което свързваше шцлището им с дъното на клисурата, физикът тътреше краката си по стъпалата, сякаш му беше трудно да ги повдига. Райков си помисли, че той сигурно вече не е млад и че сигурно това е последната му експедиция. Но почти моментално се поправи. За всички тях това беше последната експедиция. Той упорито повтори. Това никому не е нужно. Вие нещо сънувате. Измислихте си забавление. Омръзна ми. Внезапно физикът го хвана за ръката. Практикантът се сепна, толкова непривичен беше този обикновен жест. За Земята не е толкова важно дали ние ще се върнем, или не. Няколко секунди те мълчаливо стояха на последните стъпала. Нощните сенки вече бяха покрили дъното на клисурата, стълбището, клетката на подемника. А кое е важно? Тихо попита практикантът. Кое е важно за нас тогава? Да запазим и предадем на хората това, което ти притежаваш. Та аз не знам най-важното, как става това. А дори и да знаех, все едно най-напред трябва да се върнем. Или да предадем. Да предадем. Ами, да. Просто да предадем на онези, които някога ще долетят тук след нас. Да запазим и предадем. Но какво? Какво да предадем? И аз искам да разбера точно това. Търся през цялото време. И още бих искал да знам, с каква цел те измислиха всичко това. Не вярвам да им е толкова безразличен резултатът от експеримента. Ами ако Миша е прав. Ако те са искали да ни докажат нашата безпомощност. Не трябва да забравяме, че когато се решавали този въпрос, те са се ръководили не от нашата човешка логика, затова едва ли ще можем да разберем до край защо са решили така. Но на мен ми е напълно ясно едно, в тази странна игра ние трябва да спечелим поне няколко точки. Ние с Миша търсихме работа, но безуспешно. А сега той ни трябва повече от всякога. Искаш да го използваш като хранилище на информация за онези, които ще дойдат тук след нас? Физикът кимна. Може да го е постигнала съдбата на шлюпката. Не мисля. Едва ли те се интересуват от нашите механизми. Освен това, ти самият каза, че те са напуснали планетата до края на експеримента. А ако ние заложим информация в робота, експериментът ще продължава и дори след като ние напуснем сцената. За сега няма какво да се заложи в него. Ние нямаме никаква сериозна информация. Да. Прав си. Но нали тук, на тази планета, е имало хуманоидна цивилизация или поне нейни представители? И ако информацията, която предадоха на теб, е вярна, именно тук те са се учили да управляват материята. Все някакви следи трябва да са останали. Ако имахме транспорт, поне един малък съдеход от планетния комплекс, но и него не можахме да сглобим. Аз мога да ти направя съдеход, дори звездолет, само че това ще бъде играчка, макет. Вече опитвах. Знам. Знаеш. Да, видях как искаш само с един мах да се справиш с нашия ИС. Може би знаеш и защо не успях. Ти и сам знаеш защо. Чакай. Тогава трябва да се започне от малкото, от някои части, детайли, всички ние заедно бихме могли да си спомним. Те нали знаем всичко за неговите системи. Знаем къде е разположен всеки винт. Трябва да се изготвят отделните части, а после те да се сглобяват в по-сложни. А ти ме караш да правя някакви идиотски упражнения? Дори да беше възможно, целият ни живот не би стигнал за това. Но е невъзможно. Ето, например,
Генератор на защитното поле, едно доста просто устройство, всъщност един многопластов кондензатор, наистина пластовете са разположени в пачки през половин дължина на алфа вълните, за да се получи интерференция. Ти помниш ли дължината на тези вълни? Е, приблизително. А пък си държал при мен зачет. Аз ги помня с точност до хилядни части на ангстриома. Ти можеш ли да си представиш в натура величина, която е равна на един ангстриом? Не можеш. Дори не се опитвай, тя е прекалено абстрактна за твоето съзнание, защото е недоловима за човешките сетива. Нали тези пачки се правят в земните заводи? Да, но дори контролът на тези процеси е достъпен само за автомати. Човекът е прекалено грубо устройство. Чу се продължително изскърцване и глух метален удар. Точно пред тях спря кабината на подемника. Вратата се отвори и на площадката изскочи кибернетикът. Ето къде сте били. Според мен, ние никога няма да намерим работа и утрешното търсене няма смисъл. Защо мислиш така? Та ние едва започнахме да търсим. В края на краищата, може да е спрял някъде заради някоя дребна повреда. Кибернетикът поклати глава отрицателно. Ти много добре знаеш, че роботи като този сами поправят повредените си части. Те не могат да имат дребна повреда и работата съвсем не е в това. Задачата, която ни предложиха, не трябва да има решение. Ние не трябва да имаме нито един шанс, нито дори намек за решение. Никакви роботи с оставена в тях информация. Нищо. Откъде този абсолютен песимизъм? Това е само логика. Никакъв песимизъм. Те вече имат опит от предаването на управлението на материята на друга цивилизация. Едва ли искат да го повторят. Най-вероятно те, както и ние, между другото, са решили да не се намесват в развитието на други цивилизации. Космическото право ограничава контактите. Там има точка за ненамеса в развитието. Цивилизацията е твърде сложна структура и никой не може да предвиди последствията от една такава генерална намеса. Това е всичко. А по-нататък е ясно. Да ни оставят тук без помощ и без всякаква надежда би било от тяхна гледна точка неоправдана жестокост. Защо пък да не ни предложат развлечение под формата на такава една задачка? Ние ще си блъскаме главите с нея, ще се надяваме, ще търсим решение, изобщо животът ни тук ще се изпълни с един несъществуващ смисъл. В това, което казваш, почти всичко е безупречно. Какво значи почти всичко? Те можеха нищо да не ни съобщават за техните свръхспособности и просто да ни помогнат да се върнем. А щеше ли тогава човечеството да ги остави на мира? Като се върнем, ние ще донесем новината, че в този район съществува свръхцивилизация, способна да осъществява междузвездни контакти. Че нали след всичко това тук ще стане вавилонско стълпотворение? Всички крайсери на федерацията ще се понесат насам. Мисля, че с техните възможности не би било толкова трудно да попречат на всякакви нежелани контакти. Но, дори и да си прав, все пак ние имаме шанс. Разбираш ли, Миша, ако ние все пак намерим изход от задънената улица, ако намерим начин да решим поставената задача, па макар и тя да няма решение от тяхна гледна точка, аз вярвам, че те ще изпълнят условията на договора и ще разрешат на човечеството да използва необикновените им възможности. Точно в това аз пък не се и съмнявам, вярвам, че дори предложено по такъв необичайен начин, това съглашение има за тях силата на безусловен договор и ще бъде изпълнено. Именно за това те трябва да предвидят всичко. И задачата да няма решение. Ние никога не ще можем да се измъкнем от тук. И човечеството никога няма да разбере какво е станало с нас. Ето ви единственото възможно решение. Друго няма и да има. Възцари се пълно мълчание. В тясното гърло на клисурата полъхна първият вятър. Вечер тук винаги излиза вятър. Той носи плътни облаци прах и като се блъска в каменните стени, ги посипва с дебел сив слой, който скрива всичко. Когато тях вече няма да ги има, вятърът много бързо ще заличи всичко. Дори следите им, дори спомена за тях. Неизвестно защо, Райков си спомни следите, оставени от него и от физика за първи път на тази планета. Ако кибернетикът е прав, тогава всичко е безсмислено. Те няма да имат дори някаква надежда. Не можеше да се съгласи с това. Никога не би могъл. Нещо не беше наред. Кибернетикът извади някакви парчета и ги запокити настрана. Докторът е зле. Започна да повръща. Не биваше да яде това лепило.
Няколко секунди Райков не разбира, що гледаше физика. Нещо ставаше с него, в този момент, нещо много важно. Смътно проблясваше някаква необходима, много важна за тях мисъл, той го чувствуваше, но по никакъв начин не можеше да я лови. Докторът ме помоли да направя нишесте. Дори написа структурната формула на молекулата. Беше много сложно да си представиш в пространството такава схема. Ние непрекъснато търсим някакви сложни решения. Колкото по-сложна е задачата, толкова по-сложно решение. И този път не води до никъде. Ето например, нишестето. Ние го синтезираме с помощта на най-сложни автомати и поточни линии, а в природата някаква си нещастна клетка само с едно единствено зърно хлорофил и няколко молекули въглероден двуокис съвсем просто извършва този толкова сложен синтез. А ако усложним задачата още повече, опитайте се да накарате всички автомати, цялата кибернетична техника на Земята да сглоби един единствен зародиш на растение. С това те вече не могат да се справят. А природата в това време конструира от сложни по-сложни и по-изкусни системи с предварително зададени параметри по някакъв неуловим, пределно прост начин. Взимат се две клетки, сливат се взаимно, и ето, зародишът е готов. За този прост път са били необходими милиони години еволюция. Какво от това? Аз говоря за резултата, за самия процес, той е прост и пределно резултативен. Значи, начинът за решаване на някакъв сложен проблем не трябва непременно да бъде по-сложен от самия проблем. Значи, има някакъв друг, неочакван, неизвестен за нас път. Физикът с интерес гледаше практиканта. И отдавна ли ти идват на ум такива мъдри мисли? Чакай, това е важно. Ами ако точно това е трябвало да разберем сами, без подсказване от тяхна страна, преди да. Ами ако точно в това е смисълът на експеримента, те нали всичко най-сложно винаги е заложено в най-простото, това е диалектика. Ти какво, да не би да ни изнасяш лекция? Възмути се кибернетикът, който изумено слушаше до този момент дългия монолог на практиканта, не много приказлив обикновено. Ама не, моля ви, не. Сега ще ви обясня. Та това е. Имаш ли бластер? Бластер? Какво общо има бластерът? За какво ти е? Сега ще разберете. Сложи го, моля те, на най-висока интензивност. А сега, гледайте. Практикантът се извърна и тутък си направо върху пясъчното дъно на клисурата започна бавно да се издува огромен балон от разтопен пясък. Преди още да се разпръснат облаците дим, те видяха, че там се е образувало гигантско яйце от разтопен кремък. Стените му потрепваха, сменяйки формата и очертанията си, подчинени на налягането на полетата, създадени от волята на практиканта. После, почти веднага температурата спадна, димът се разпръсна и те видяха едно абсолютно прозрачно празно яйце, разположено върху потъмнялата от сажди напречна 10-метрова площадка. Практикантът махна с ръка към него. Ето така. А сега стреляйте. Къде да стреляме? По него. Защо? Стреляйте и ще разберете. Кибернетикът свира мене и пусна цяла серия по кристалното яйце. Лилавите линии на зарядите се понесоха надолу и почти в същата минута се пръснаха на ослепителни плазмени мехури. Изглеждаше така, като че ли в огнения ад долу се изпаряваха стените на клисурата. Но щом утихна огънят и се наслоиха облаците прах, те отново видяха кристалното яйце, плувнало в лаква разтопен базалт. То дори не се беше нагряло, по стените му играеха студени, ледени отблясъци. Може би ще повториш. Върху лицето на практиканта беше изписано истинско откровено тържество и само необичайният и тържествен момент го спря да извърши още една хлапашка постъпка. Но какво направи с него? Как успя? Аз не мога да създам генератор на неутронно поле, нали? Разбира се, ти самият се съгласи с това. Аз не мога да направя генератор, но не и самото поле. Разбираш ли? Та нали ние знаем всичко за това поле? Това е една много проста функция на частицата. Генераторът е невероятно сложен, а полето си е поле. И ето, аз го облякох с кремъчна капсула. Защитно неутринно поле. Поле без генератор. Но това означава, че ти непрестанно трябва да го поддържаш. Нищо подобно. Свързах го с материята на самата капсула. Атомите на кремния при въздействие отвън се разпадат и се превръщат в енергетично неутринно поле. Аз мога да си отида, а вие си стреляйте по него до утре. Физикът изведнъж пребледня и изпусна бластера, който кибернетикът автоматично му бе дал.
Бластерът глухо се удари в стъпалата. Ама, моля ви се, обяснете ми най-после какво става тук. Запита кибернетикът. Изглежда, че този хлапак все пак направи звездолет. Само с уст ни прошепна физикът. Какъв звездолет? Къде виждаш тук звездолет? Ето този прозрачен мехур. Това нещо може да се движи със скорост, близка до скоростта на светлината. Какви ги дрънкаш? Къде са двигателите? Къде е горивото? Там има неутринно поле. Достатъчно е един път да се промени посоката на полюсите. А за гориво може да послужи всякаква материална маса. Вие сте полудели. И двамата? Кое ще лети тук? Този стъклен мехур ли? По-скоро аз ще. Гледай. Простичко каза практикантът. Стъкленото яйце се приповдигна и застина неподвижно на около 4 метра от земята. Неочаквано възникна тънък звънтящ звук, сякаш някъде далече се скъса струна. Яйцето трепна, размаха се във въздуха и изчезна, като остави след себе си бляскава следа от нажежени газови частици, които очертаха пътя му чак до хоризонта. Глава 9 Римско. Постепенно, в зависимост от преминаването им през атмосферата, небето променяше цвета си. Отначало от тъмно-зелено то стана резедаво, после светло-синьо, синьо и почти черно. Появиха се първите точки на звездите. Ослепителното кълбо на Слънцето светеше от към десния борт. Беше много странно да се виси над планетата в напълно прозрачна и почти невидима кабина. Движението не се усещаше, само дето Слънцето се издигаше над хоризонта по-бързо от обикновено и под краката им се кълбеше стремително димно-зелената атмосфера. Сега може и по-бързо, каза физикът. Практикантът кимна и шлемът на скафандъра му смешно се кивна като на механизирана играчка. Физикът бе настоял всички да облекат скафандри за безопасност, запазили се в планетния комплект и да вземат резервни кислородни бутилки. Хоризонтът леко се изкриви, защото практикантът вдигна носа на кабината и ускорението веднага ги притисна върху облегалките на креслата с такава сила, че ставите им запукаха. Не можеш ли по-внимателно? По-внимателно не мога, каза през зъби практикантът. И така давам само 300 метра в секунда. Това е почти 10 G. Не се сърди, тихо каза физикът, все нещо ще измислим, в края на краищата претоварването не е най-важното, ще изтърпим. Но практикантът не чуваше успокоенията на физика, мозъкът му работеше трескаво. Това приличаше на лабиринт. Едва успяваше да намери изход и веднага след това се появяваше нова стена. Ушите му бучаха от пренатоварването, кръвта пулсираше в слепоочията му като чук. Най-после той се предаде и намали ускорението. В кораба, който беше построил, нямаше противонатоварващи устройства. Не можеше да ги има по същата причина, поради която не можеше да се построи генератор на поле. Само в замразеното състояние на дълбоката анабиоза хората можеха да понасят чудовищно големите натоварвания по време на набиране на междузвездните скорости. Практикантът не можеше да построи сложния анабиозен комплекс и не би могъл да отмени основните закони на движението, а това означаваше, че засилването на кораба щеше да продължи с години. Ние вече имаме кораб, каза физикът. Най-важното ти вече си го направил. Но практикантът знаеше, че това не е най-важното. Ако все пак успееха някак да се оправят с пренатоварването, или дори да пожертват десетки години от живота си, все едно това нямаше да бъде достатъчно. Хората се бяха учили да летят хиляди години и планетата нямаше така лесно да пусне жертвата си. Но все пак, сега той управлява кораба и тя е под краката му, планетата, която уж от нея им подари толкова много неща. Намираме се в орбита на спътник, каза той колкото може по-спокойно. По-нататък. Вдигни се на още около 10 000, помоли физикът. Практикантът се усмихна и послушно премести оста и посоката на полето. Той знаеше, че физикът иска да провери дали корабът му ще го слуша там, където я няма таинствената радиация. Той набра на височина тези 10 000. Сега планетата изглеждаше като малка светла топка, която нямаше име. Защо до сега не сме я нарекли? Кого? Не разбра докторът. Тя не ти беше дом, каза физикът, а затворите обикновено са безименни. Практикантът зави така, че слънцето, скрито зад гърба им, изгасна и те сякаш увиснаха сред звездите, незащитени от нищо късчета протоплазма. Можеш ли да доближиш втората планета от тази система?
А ти можеш ли да решиш без машинка задача за движението на три и повече тела? А ако насочим кораба визуално и постепенно се доближим до планетата? Може. Но е много опасно. Ние не знаем масата й. Гравитационното й поле може да се окаже толкова силно, че после няма да мога да откъсна кораба без смъртоносно за нас ускорение. Трябва да се наблюдава и да се пресмята. Нали ви казах да не бързаме? Прекалено рано излязохме в открития космос, измърмори кибернетикът. Какво смятате да правим по-нататък? Попита докторът. Ще обиколим планетата по екватора, после по меридиана, ще се спуснем по-ниско. И, вкъщи. Аз не за това, докторът изтри с ръкавица изпотеното стъкло на скафандъра си. Е, разбираш ли? Започна физикът. Позволи на мен. Помоли практикантът. Това е като нашата стълба. Само че, по-дълга. Може би безкрайна. Ние не знаем къде е Земята. В коя посока е. Но дори и да знаехме, нямаме машини, за да определим курса. Нямаме антигравитатори, за да избегнем пренатоварването, нямаме анабиозни вани, за да прекараме в тях дългите години, нямаме автомати, които да управляват кораба, докато ние спим. Автомати не ни трябват, твърдо каза физикът. Защо? Попита практикантът. Достатъчно е корабът да се изведе на курса, да му се придаде необходимото ускорение и да се създаде защитно поле. Всичко останало ще си върви от само себе си. И ще върви така 20 години. Може и 30. Не е там работата. Нищо не разбирам. Изведнъж закрещя докторът. Можем ли или не можем да летим към Земята? Никой нищо не му отговори. Практикантът наведе носа на кораба и се спусна надолу с такава скорост, че дъхът им отново спря от пренатоварването. Летяха така няколко минути, преди да се врежат в газовия шлейф на планетата. Избухнаха огнени протуберанци и се завъртяха около защитното поле. Подът и стените на капсулата ситно затрепериха. Престани, помоли физикът. Когато скоростта спадна, те навлязоха в стратосферата. В тази светеща мъгла не се виждаше нищо. По границите на защитното поле току пробягваха разклонени искри. Понякога студен пламък обхващаше цялата капсула. На каква височина сме? Попита кибернетикът. Може би 5000 метра, а може и 10. Завидна точност, нали? Може отпред да има скали или астероид. В края на краищата аз не съм локатор, а обикновен човек. Имаш поле. Ако масата на препятствието е равна на масата на кораба, той целият ще стане поле. Заедно с нас. Облаците неочаквано се разпръснаха и под тях се откри повърхността на планетата, стремително летяща насреща им. Практикантът съвсем намали скоростта. Започнаха да се забелязват отделни планински върхове, след това се мярна криволичещата брегова линия и цял час под тях се разстилаше равната синя повърхност. След това отново чак до хоризонта се ширна сивата пустиня. Еднообразието на мъртвия пейзаж беше угнетяващо. Спуснаха се съвсем ниско и сега се движеха зигзагообразно само на 3 км от повърхността на планетата. Изведнъж докторът подскочи на стола си и замаха с ръце. Там нещо се движи. Ето там, сред онези хълмове. Никой не можа да види нищо. Хълмовете се мярнаха и изчезнаха. Под тях се разстилаше равно базалтово плато. Практикантът направи рязък завой и след една минута те вече летяха обратно. По това направление нямаше никакви хълмове. Преминаха на търсене по спирала, хълмовете сякаш бяха потънали в дън земя. Кибернетикът неволно шареше с ръце по несъществуващия пулт в търсене на координационните тумблери, носови локатори за далечно оглеждане и ругаеше през зъби. Дълга черна пукнатина пресичаше платото. Изведнъж на ръба и се появи дълга, подскачаща сянка. Дай 20 надясно. Извика физикът. Мини странично над цепнатината, не му давай да се скрие. Движещият се предмет изглежда дори не се канеше да се скрие. Като зави рязко, той се понесе надалеч от цепнатината, право към пустинята. В облака от прах не можеха да се различат дори очертанията на онова, което се движеше с скорост поне 200 км в час по трасе, покрито цялото с камъни и дупки. Е, сега вече няма да ни избяга. Спусни се. Всичко приличаше на лов. Блестящата издължена капсула току се гмуркаше в облаци от прах. Не можеха да се доближат на повече от 100 метра. Този, когато преследваха, много рязко променяше посоката на движение.
Много често те губеха неизвестния предмет от погледа си и тогава трябваше да се издигат високо, за да го открият отново. Отгоре нещото приличаше на гигантска стрела или рало, порещо през пустинята. От двете му страни като широки разливащи се строи се вдигаха плътни фонтани от прах. Те не позволяваха да се види нищо. Стрелата рязко обърна на север, към планините, над които бяха прилетели преди час. Така ще го изгубим, мрачно обеща кибернетикът. И тогава практикантът плавно се приземи. Отначало никой не разбра какво точно се кани да направи. Капсулата меко, все едно на кънки измина около 100 метра и рязко спря. С движение на ръката практикантът изсече един люк в монолитната стена и скочи навън. Все още без да разбират нищо, всички скочиха след него. И чак когато видяха съсредоточеното му лице и огромното кълбо прах, което се носеше отдалече към мястото, където бяха кацнали, разбраха, че е употребил силово поле. Това беше техният собствен робот. Без да обръща внимание на хората, той се дърпаше с всичка сила по посока на пустинята, там, където го водеше зададената му програма. Изключи го, помоли практикантът. Не мога да го удържам. Че как иначе? Гордо каза кибернетикът. Почти 40 тона движеща сила. Той се хвърли право под размаханите пипала на робота, натисна нещо с пръст и всичко утихна. Да не се бавим повече. Предложи физикът. Влачеше го в кораба. Вече е много късно и се страхувам, че в тъмното няма да намерим лагера. И все пак те не можаха да стигнат по светло. Тъмнината ги застигна над брега на морето. Трябваше да кацнат и да пренощуват в капсулата. Посред нощ кибернетикът събуди практиканта. Роботът нещо не е наред, ставай. Не може ли сутринта да го видим? Но кибернетикът го дърпа за рамото до тогава, докато практикантът не се надигна от мястото си. Какво искаш? Роботът се върти. Как така ще се върти, след като съм го изключил? Не знам. Бълнуваш ли? А ти чуй сам. От товарното отделение се чуваха някакви въздишки и неясен шум. Ами значи се е побъркал. Не е странно при такава обстановка. Почти цял месец е бягал по пустинята. Извадих му батериите. Исках да превия целия камшик и го извадих. Той няма батерии. Дори в тъмното можеше да се забележи как треперят устните на кибернетика. В товарното отделение, сред преобърнати кутии и торби роботът драскаше по стената. Неговите дълги лапи бавно преминаваха по едно и също място в стената, сякаш се стараеха да я пробият. Виж какво му е. Практикантът вдигна по-високо фенера, но кибернетикът не помръдна от мястото си. Свикнал съм да си имам работа с роботи, на които им трябва енергия, за да се движат. Да не би това да са слънчеви батерии. А къде тук виждаш слънце? Сега е нощ, освен това аз съм го изключил. Действително няма слънце. Практикантът бавно приближи плътно до робота и като се пазеше от ритмичното махане на дългите му силни лапи, започна да го разглежда. Да беше ми показал поне къде му е изключвателя. Нали ти казвам, че е изключен? Виждаш ли, онова лостче отдясно стои на стоп. Дори предпазната кутия не съм сложил. Ако в това положение той е включен, значи... Преди кибернетикът да успее да се противопостави, практикантът премести изключвателя в положение включено. В същата минута роботът се превърна в бясна мелница, която трошеше всичко край себе си. Практикантът едва успя да отскочи в страни. За изключването на защитно поле бяха необходими около 5 секунди и за тези 5 секунди роботът успя да се хвърли 3 пъти на таран върху стената, на капсулата. Целият и корпус се клатеше и свиреше. Кибернетикът крещеше с прегръкнал пресекващ глас една и съща команда – пълен стоп. Пълен стоп. На робота това не му правеше и най-малко впечатление. Най-после практикантът успя да хване с поле лапите на робота и да ги събере в един възел. Роботът продължаваше да се дърпа и да бие с корпуса си пода на капсулата. В отделението се втурнаха физикът и докторът. Те викаха нещо, но съветите заедно с ругатните само усилиха общата суматоха. Най-после практикантът повдигна робота, изби с друго поле част от стената на кораба и изхвърли робота навън през дупката. Роботът веднага скочи и се затича към пустинята. Без да мърда от мястото си, практикантът повдигна капсулата нагоре. Сега му трябваше прожектор. Много силен прожектор. Най-добре разрият от живачни пари, това беше просто и не трябваха нови материали.
В дъното на корпуса светна ослепителна лампа. Те веднага видяха робота. От тази височина той приличаше на заек, който бяга от ловеца с дълги скокове. Капсулата тръгна след него. В отвора засвири вятър и се наложи да го запушат с допълнително силово поле. Затова пък капсулата вече беше над самия робот. Преследването беше лесно, защото този път роботът не променяше нито скоростта, нито посоката. Направи нещо, защо са ни тези нощни надбягвания, помоли физикът. Няма да е лошо да разберем за къде бърза така. Преследването продължи през цялата нощ. Взори, когато практикантът усети, че няма повече сили да удържа капсулата във въздуха, се наложи да се приземят, да хванат робота и да го заключат в пашкул от силово поле. Зад неговите прозрачни невидими стени роботът продължаваше безкрайния си бяг на място. 2 часа почивка и после ще продължим. Обяснете ми все пак, как може да се движи без батерии с изключена програма? Попита докторът. Нека по-добре ти обясни, Миша, това все пак е негова специалност. На теория това е невъзможно, мрачно каза кибернетикът. Може би ще споделиш с нас поне някакви предположения по този въпрос. Той може да получава енергия само отвън. Ако не от слънчеви батерии, значи е намерил някакъв нов източник. Що се отнася до програмата? Роботът е достатъчно автономен и би могъл да си изработи собствена, която е била подтискана от включената основна програма, а сега след изключването и собствената програма е станала главна. Напълно непонятно за мен е защо той престана да реагира на словесни команди. Нали ви казвам, побъркал се е от жегата. В такъв случай, ние също. Преследване на побъркан робот за изучаване на неговия вътрешен свят. В това има нещо, спокойно каза докторът. Ние трябва да знаем за къде бърза той. След 2 часа роботът беше пуснат и капсулата с завидна монотонност се понесе след него по пустинята, а след още 4 часа на хоризонта се показа морето. Появи се привичният изглед от ниски базалтови хълмове, покрити с дебел слой прах. Местността ставаше все по-пресечена. Роботът често изчезваше от погледа им. А след поредния завой изчезна напълно. Те кръжиха над скалата, зад която беше изчезнал цял час, а след това се приземиха и изминаха към 2 км по широк кръг, преди да намерят следи от лапи, ясно забележими в праха. Те изминаха още около 3 км и отново се върнаха при скалата, от която бяха започнали търсенето, но от другата страна. Тук следите свършваха. По-нататък повърхността беше каменна и твърда и те не можаха да намерят по нея една дръскотина. От всички страни скалата беше заобиколена от дебел слой сив пясък, примесен с прах. Върху него имаше следи само от едната страна. Роботът сякаш беше потънал в дън земя. Тука са го лапнали, гълъбчето. Глътнали са го целия с всичките му метални вътрешности, но тъй като ние вече знаем това, продължи докторът, тъкмо е време да си отспим. Само кибернетикът успя да заспи. Докторът и физикът започнаха да пресмятат колко години ще са необходими за набиране на ускорение при пределно натоварване. Практикантът не остана да чака резултата. Той се надигна и бавно тръгна на някъде. В края на краищата, какво значение има, 10 години или 12? Нали хората са летели така в зората на звездоплаването? Защо да не опитат и те? Могат да използват нищожния шанс, който имат. Да наберат ускорение на страна звезда. Само че в коя посока? В която и да е. Та няма да прекарат целия остатък от живота си тук и бавно да се превърнат в диваци. Един прекрасен ден той ще се качи в капсулата и няма да бъде сам. Дори ако физикът реши да остане, с него ще тръгне докторът. 10 години, докато трае набирането на ускорението, те живеят в миниатюрния стъклен свят сред равнодушната светлина на звездите и двойното ускорение. Звезда поредния тъп превод. В оригинала, разогна капсула в сторону. По-смислено би било да се преведе, да засилят капсулата към Бел, Мандор. После, след като минат тези 10 години и още 10 за спиране, корабът ще спре. В близост няма да има нито една звезда, защото да се движиш в космоса без точни разчети е невъзможно, звездите са прекалено далече една от друга. Между тях има океани от пустота и само едно слънце. Тогава те ще отворят кораба. Просто ще разпорят стените му като на консервена кутия и всичко ще свърши. Така ще бъде по-добре, отколкото да живееш и без най-малката надежда.
През всичките тези 10 години, докато трае ускорението и чрез другите 10, докато корабът спира, на тях ще им се струва, че летят към Земята. Ще си спомнят за нея. На палубата на глайдера в най-тъмния ъгъл седеше момиче. Пред нея на празната масичка имаше чаша с някаква напитка. Може ли да седна при вас? Попита той тогава. Не, не може. Но той все пак седна и те се запознаха. А после, след няколко дни, той вече не си спомняше случайното пътно запознанство, затова и замина за далечния космос, защото си мислеше, че си няма никого на Земята. А ето, че сега онази среща му се струва по-важна от всички звезди. Сигурно за това, че Ингрид остана на Земята, неволно всеки път, когато той си спомня за Земята, си спомня и за нея. Най-често онази абсолвентска вечер в училището от трета степен, когато тя му каза всичко, което мисли за него, че е егоист, че има отвратителен характер и че тя дори няма да му пише. Тогава той много се смя, какви писма може да има в далечния космос. Но сега това вече не му изглеждаше смешно. Колко струва цялото му могъщество, цялата му власт над материята, полетата и движението на огромни маси, ако не може да получи същото това ненаписано писмо и не може да види лицето й, и не може като по-рано да профучи върху дъската през штормовия прибой. Тук няма прибой и не стават бури, тук няма много неща, затова пък без всякаква видима причина изчезват метални роботи, 40 тона метал и пластмаса. Без сам да забележи, той беше извървял широк кръг и отново бе приближил скалата, до която изчезна робота. Е добре, не може да получи от Земята ненаписано писмо, но все пак поне нещо може ли? Например, може да раздроби скалата на дребни парчета, да стрие прах, ако това разбира се, помогне да се изясни къде седя на робота и на кого са тези странни шеги. Нали те обещаха да не се намесват? Леко усилие на волята, полето трябва да бъде широко и остро като нож. Отначало ще среже скалата изотдолу, ще я повдигне и ще я отхвърли настрани, за да провери дали в нея няма някакви празнини или пукнатини. Широка вълна от прах, вдигната от силовото поле, се опря в подножието на скалата, опря се и се спря. Практикантът знаеше каква чудовищна сила действува сега върху подножието на скалата. И не можеше да не се очуди, че полето се спря, натъкнало се на такова нищожно препятствие като тази базалтова скала. Без дори да се опитва да разбере защо стана това, той стисна полето в кръгла топка, замахна и удари. Над главата му профуча огнен метеор и рухна върху скалата. Мястото, на което стоеше практикантът, се залюля от мощния подземен трус. Нито едно парченце, дори най-малкото, не се отчупи от странната скала. Практикантът изгаси полето и тръгна към нея. От другата страна срещу него вървяха физикът и кибернетикът. Само докторът не прояви интерес и остана да стои край капсулата. Сега ще видим що за базалт е това, не ми мина през ума да проверя. На пръв поглед скалата по нищо не се отличава от останалите. На пръв поглед тук всичко е прекалено обикновено. Уредът за вземане на проби се счупи почти веднага. Все пак на мястото, където беше ударило полето, те успяха да намерят късче чиста повърхност с лесно различима структура. Базалтът сякаш беше напоен с някакъв стъкловиден състав. Да опитаме ли с бластера? Безполезно е, физикът поклати глава. Тук удари заряд с мощност 1000 билиерга, не по-малко, нито един бластер не може това. Какво се туткате там? Извика докторът. Елате тук. Има някаква дупка. Трудно беше да се разбере веднага. Нищо не говореше за изкуствен произход на отвора. Можеше да бъде най-обикновена цепнатина. Възможно е скалата да се е сцепила от удар, промърмори физикът. Спуснаха се по наклоненото дъно и съдейки по времето, слязоха доста под нивото на повърхността на планетата. Неочаквано проходът рязко зави и свърши. Пред тях се разкри огромно пространство, слабо осветено от дрезгава дневна светлина. В полумрака не беше възможно да се видят отсрещните стени на този гигантски подземен изкуп. Право пред тях се простираше странна смесица от огромни паралелопипеди, полусфери и пресечени пирамиди. В несигурната сива светлина, идваща отгоре върху плетеницата от геометрични форми, се прокрадваше някакво движение. Глава 10 Римско, но това не беше град. Това не беше нищо познато. Геометричните конструкции, които отгоре не изглеждаха много големи, се оказаха високи към 30 метра. Да не би да е минерална жила. Струпване на гигантски кристали? Попита физикът.
че какво? Много прилича. Ето онези лирани, преливащи в злато кубове приличат на кристали на пирита. Странно, че тук изобщо няма прах и никакви парчета, кибернетикът недоволно свира мене. Много чисто място, съгласи се докторът. Те завиха зад предната гигантска пирамида, преградила и без това тесния проход. Това е лошо, дето няма прах, промърмори кибернетикът. За какво ти е прах? Не разбра докторът. Няма следи от робота, как ще го намерим? Струва ми се, че той вече си изигра ролята. Тихо каза практикантът. Мислиш, че специално са му сменили програмата ли? Според мен, те са решили, че вече могат да ни покажат това място. Но защо и какво е това? Не знам, потиснато каза практикантът. Но в предадената ми информация се споменаваше за някакво място на планетата, което ние трябва да намерим. Сигурно той има отношение към експеримента. Стената на пирамидата, по край която вървяха, беше пресечена от широка неравна пукнатина. Те не я забелязаха веднага, слабите им фенери осветяваха прекалено малко пространство в мрака. Затова пък, когато спряха до пробива, те видяха, че дебелината на стените на пирамидата е не повече от половин метър. Празни. Значи, вътре са празни. Но тогава, това не са кристали. В жълтеникавите конуси от светлината на акумулиращите фенери вътрешността на разбитата пирамида изглеждаше като мозайка от тъмни и светли петна. Прилича на здание без предна стена. А на мен ми напомня разрез на жива тъкан под микроскоп, неочаквано твърдо каза докторът. Вижте, това са стените на клетките, а ето там, съдовете. В такава клетка свободно ще се съберат два слона. Мислиш, че това са вкаменелости? Попита физикът. Ако не бяха тези размери, бих повярвал. Долният ред от клетки, засегнати от цепнатината, напомняше неголеми стаи с правилна геометрична форма. Осемгранни призми. Не прилича много на клетка, а? Да. Замислено каза докторът. Живата клетка е скарена с геометрията, а тези клетки твърде много си приличат. Не съвсем, мрачно каза кибернетикът. Във втората от края има проход. Къде? Ето там, по-наляво. Може би за днес стига. Попита физикът, хайде да отложим за утре по-нататъшните си изследвания. Всички едва се държаха на крака от умора и предложението на физика се прие без възражения. Късно през нощта докторът събуди Райков. Не мога да спя, Дима, оплака се той. През цялото време този улей звезда ми е пред очите. Има нещо много познато в него, но не мога да разбера какво е. Хайде да погледнем още веднъж, какво ще кажеш. Звезда пак същата грешка, улей вместо кошер. Бел. Мандор. Може би е по-добре утре. Какво значение има? Разбира се, ако не искаш, аз ще отида сам. За мен е много важно да го видя сега. Струва ми се, че ще си спомня нещо важно, което ще забравя до сутринта. Кой знае, може би ще разгадаем тази нова изненада. Разбира се, не будиш физика, знаеш, че при него номерът няма да мине. Като помърмори още малко, практикантът се измъкна от чувала. Нощта тук беше много светла, много по-светла, отколкото в клисурата. Виолетовото излъчване на атмосферата изпълваше всички предмети с някаква призрачна светлина. Нямаше дори сенки. До пирамидата стигнаха без приключения. Плътната тишина на подземието действуваше огнетяващо и практикантът съжали, че се бе поддал на уговорките на доктора. Докторът отчуждено разглеждаше каменните клетки. Е, какво, нетърпеливо попита практикантът, може би стига толкова. Ще се връщаме ли? Забеляза ли, че от периферията към центъра на площта се усложнява геометрията на телата, с всеки ред сингонията звезда е с една степен по-висока. Отначало, пирамиди и конуси, после, хексаедри, октаедри и така нататък. Звезда сингония, група от кристали с еднаква геометрична форма. И какво от това? Никога не съм обичал математиката. А тук това ми действува, не го ли усещаш? В това има нещо грандиозно, някаква застинала мелодия. В тези фигури и линии има стройност, логическа завършеност, сякаш някой е решавал неизвестно уравнение, но вместо графики е чертал пространствени обемни фигури. Грешил е. Започвал е от начало. Все повече се е приближавал към решението, но така и не е могъл да завърши гигантската си работа. Незабелязано, развито логично, но недовършено. Почти ясно и все пак не може да се схване същността.
Сякаш гониш собствената си опашка, като през цялото време увеличаваш скоростта, струва ти се, че решението е близко, съвсем близко. Геометричният лабиринт много прилича на живата материя и в същото време е много чужд, дори враждебен. Живата материя е хаотична и непоследователна в своето развитие. Тя е емпирична. Тук всичко е иначе. Ами ако е така, защото нашият опит не е в състояние да построи математически фундамент на биологията? Може би, затова ние не можем да разберем. А ти как мислиш? Не знам. Освен каменни стени не виждам нищо друго. Никакъв смисъл. Жалко. На мен ми се струваше, че ти трябва да разбираш по-добре. Мислиш, че след контакта съм станал друг? Че нещо в мен се е променило? Такова силно въздействие не би могло да остане безследно. Тяхната логика и разум би трябвало да ти са по-ясни. Но, вероятно греша. Нищо. Все едно, ние ще разберем. Длъжни сме да разберем. Твърде много това е потребно на Земята. А ти все още ли вярваш, че ние ще можем да се върнем? Нищо не знам, освен че няма да спрем. До край ще се борим, за да предадем на Земята всичко, което вече знаем и което ще узнаем за тази планета. Почакай ме тук. Искам да видя как изглеждат тези клетки отвътре. Да идем заедно. Имам чувството, че човек трябва да влиза там самичък. Докторът направи крачка към отвора и почти веднага изчезна в тъмнината. Практикантът седна на един камък. В абсолютната неподвижност и тишина на подземието сякаш беше спряло дори времето. Докторът уверено зави надясно, сякаш някой го беше повикал. Мина през дълга галерия от еднакви цилиндрични клетки и още веднъж зави надясно. Малката осемгранна клетка, в която влезе, почти по нищо не се отличаваше от останалите. Но в средата имаше странно съоръжение. Докторът насочи към него фенера си. Прилича на каменно кресло. Изглежда, че да се седи в него ще е удобно, само дето ще е студеничко. Той вдигна нагоре фенера си и видя, че таванът на клетката прилича на сферично огледало. Огледалото беше съвършено черно и блестеше. Като определи на око фокусът на сферичната повърхност на тавана, докторът реши, че той би трябвало да бъде точно на нивото на главата на човек, седнал в фотиойла, ако разбира се, там трябва да седи човек. Е какво пък, оставаше му да провери само това, всъщност за това и беше дошъл. Чу му се някакъв много познат звук от далечното детство. Той не разбра веднага, не го позна веднага, но неизвестно защо се усмихна, седна в креслото и вече седнал, като в мъгла си спомни, че звукът приличаше на училищен звънец. После звукът стана по-висок с една нота, премина в досадно бръмчене на комар, сякаш в тила на човека се забиваше противно скимтящо шило. Докторът се размърда, за да седне по-удобно. Звукът стана много по-силен, с по-нисък тон. Сега той най-много приличаше на сърдитото бръмчене на голям бръмбър, заплетен в тревата. Същевременно на доктора му се стори, че по тавана се движи някаква сянка. Не сянка. По-скоро мъгливо светло петънце, по-светло от общия фон на тавана. И не само едно. Ето още, и още. Всички бягат от периферията към центъра, там изгасват, на тяхно място идват нови. Контурите им са неясни, размити, контрастът е незначителен, едва доловима сянка на границата на полезрението му. Докторът обърна глава и веднага установи, че силата на непонятния звук е свързан с местоположението на главата му, а след още една минута разбра, че звукът е най-силен, ако главата му се намира точно на фокуса на каменното огледало на тавана. Звукът постепенно се усилваше. Сега той напомняше морска сирена. Светлите петна по тавана придобиха реални, резки контури, но от това не станаха по-понятни. Както и по-рано, докторът не можеше да улови в тяхната рисунка нито една позната черта. Сега те се движеха на равни, ритмични вълни от края към центъра и обратно. Успоредно с тяхното движението затихваше, то се усилваше до край воят на корабната сирена. С крайчеца на съзнанието си докторът разбираше, че в действителност няма никакъв вой, че това е само слухова халюцинация. Той чуваше звука не с ушите си, а сякаш с целия си череп, но това нямаше никакво значение. Сякаш с малка лодка беше попаднал в силна буря и огромните вълни го хвърлят ту нагоре, ту надолу, ту затихват, ту отново се усилват. Ритъмът постепенно нарастваше, сменяше амплитудата на колебанията си, първата серия ставаше по-кратка, втората – по-дълга. Пелена покриваше съзнанието му.
Докторът все още не беше изгубил контрол над себе си и сигурно можеше с усилие на волята да си върне яснотата на мисълта, но тогава той нищо нямаше да разбере и да узнае. Трябва да седи спокойно, без да мърда, да се вслушва в мощния, пулсиращ звук, да се вглежда в картината на бягащите по тавана сенки и да не мисли за нищо друго. Сигурно техният алфаритъм не съвсем съвпада с нашия и на него все пак му е провървяло. Това беше последната му мисъл. Светът се промени, сякаш някой пипна копчето за контраст. Така става, когато дълго гледаш в една точка от рисунка в някоя книга. Отначало тя се размазва, а после се раздвоява. Така се раздвои сега и неговото съзнание. С една негова част той виждаше себе си така, сякаш наблюдаваше друг човек в безжалостната и ослепителна светлина на прожектор. Човекът, седнал в каменното кресло, беше смъртно уморен и загубил всякаква надежда, че ще се върне у дома. Той прикриваше умората си пред другарите си с ежедневните шеги. Малък, слаб човек. Редом до него бяха тайните на громадна планета, но на него му беше все едно. За какво му е чуждата планета? Човекът, седнал неподвижно, беше равнодушен. Помръсните му дрехи бяха останали каменни троищки. Той виждаше картини от живота си, далечни картини, които някога искаше да забрави, за да си прости неволните грешки, но се оказа, че в действителност той никога не ги е забравил и тъкмо тази скрита памет го е правила по-силен. Картините изникваха в паметта му и тутък си се материализираха в ясни зрителни образи. Беше забавно. Да отидеш на кино и да гледаш своята памет. Не, той не гледаше цялата си памет. Само онова, което беше нужно. Нужно ли? Но за какво? Ето това не може да се разбере. Рано е. Най-напред трябва да си спомни на жежения пясък на чуждата планета, леко наклонената шлюпка и двамата души, страшно самотни там. Той говореше на кибернетика различни правилни и необходими думи, а самият вътрешно целият трепереше от страх за своя скъпоценен живот. В това нямаше нищо лошо, лошо беше това, че обикновеното желание да живее той маскираше с много сериозни и красиви доводи за борба с планетата, за правото да докажат способността си да оживеят и още много други неща. Сега той изхвърляше от паметта си целия този буклук, за да я направи още по-ясна и чиста, за да знае кое точно го правеше силен, а кое унижаваше и гнетеше човешкото му достоинство. Той е длъжен да бъде по-силен от другарите си, да подкрепя тяхното мъжество. Трудно ли беше? Разбира се, че беше трудно, но щом е станал космически лекар, значи е длъжен да стои на вахта до край. Не правеше това достатъчно добре и не му харесваше се онемърливият човек, седнал неподвижно, несговорчив и остър, не умеещ да прави нищо както трябва, ето дори да разбере за какво служат тези съоръжения. Вместо да търси отговор на загадката, той се търкаля в психически транс в този клас. Защо клас? Ами да, на Земята щяха да го нарекат клас или тренировачен стенд. Наименованието е без значение, не е важно. Важно е само това, за какво е направено всичко и дали той ще може да го разбере, а после да запази разсъдъка си и паметта. Впрочем, сега малко го вълнуваше съдбата на доктора, тя стана за него само символ в сложното уравнение, което той решаваше и от решението му зависеше нещо много по-голямо от неговата съдба. В това уравнение влизаха по някакъв начин и сегашните му мисли и втората външна страна на неговия раздвоен свят. Мислите се появяваха ясни и изплъкнали, сякаш бяха гравирани върху черен камък. При това бяха подчинени на съзнанието му. Подобно чувство възникваше, спомни си той, когато слагаше каската на машината, стимулираща творческите процеси, само че там това не носеше радост и не пораждаше чувството за огромна отговорност, което възникваше тук. Сякаш той наяве строеше всички тези въображаеми конструкции и отговаряше за всичко, което ставаше вътре в тях, и за крайния резултат. Контактът с машина не можеше да остави след себе си такова усещане за зрялост, за придобит емоционален опит. Когато пред очите му се разсеяха и последните смътни сенки, акумулаторният му фенер почти беше изгаснал. Тлееше само малкото червено огънче на жичката. Батерията се е изхабила изцяло, значи всичко това е продължило няколко часа. Това беше първата му съзнателна мисъл. От пода се излъчваше остър студ. Беше странно, че изобщо може да се усеща нещо, след като беше седял неподвижно толкова дълго върху студения камък. Вече нищо не се движеше на тавана на клетката и нямаше никакъв звук.
Той с очудване видя, че докато е бил в безсъзнание, креслото се е повдигнало, отдръпнало се от фокуса на тавана заедно с пода, ако всичко това не му се бе присънило. Малка халюцинация, един малък психически транс. Той знаеше, че не е така. И още веднъж се убеди, след като видя, че вдигнатият пот закрива изхода от клетката. Но това изобщо не го безпокои. Ще има изход, щом като му трябва. И наистина, още щом си го помисли, подът много бавно, плавно и абсолютно безшумно тръгна надолу. Звезда, звезда, звезда. Ветровете на планетата доста бяха ушмулили малката зелена горичка на брега на морето. Тя изглеждаше разрошена и съвсем неистинска. Все така не можеха да се окъпят или да ловят риба в това чуждо море, и все пак, точно тук те долитаха винаги, когато трябваше да обсъдят нещо особено важно. Докторът строеше от пясък странни геометрични фигури и бавно разказваше подред. Само най-накрая той се надигна, за да хвърли в морето острото каменно парче, върху което седеше, но така и не успя, защото въпросът на кибернетика го накара да се замисли. Какво, значи под пода е имало някакъв механизъм, който е осъществил движението му, или ти не си забелязал, попита кибернетикът. Нямаше никакъв механизъм. Или поне на мен така ми се струва, тутък си се поправи докторът. Неизвестно по какви причини той вече избягваше резките съждения. Не мисля, че там е имало някакъв механизъм. На тях изглежда им е непознато самото понятие механизъм. Механизъм, това е само предавател между нашето желание и природата, в която с негова помощ ние произвеждаме някакво изменение, но изисква за това твърде скъпа цена. А от тях, според теб, природата не изисква цена. Те са успели да минат без предаватели. Проникнали са в самата същност на материята, научили са се да управляват нейните полета и преобразявания без всякакви механизми. Не са проникнали те управляват, тихо възрази физикът. А подът е тръгнал по твое желание. Няколко секунди докторът гледаше физика, без да мига. И дори под загара му се виждаше как беше пребледняло лицето му. Изведнъж той внимателно разтвори ръцете си, в които до този момент стискаше тежки и остър камък. Камъкът неподвижно увисна на около метър от земята, после се повдигна и докторът го взе отново. Точно това исках да кажа, все така тихо каза физикът. Значи, и ти също. Значи, това изобщо го може всеки човек. Тютюнът им беше свършил отдавна и докторът пушеше сушена хлорел. Мирисът на изгоряло се много караше да се мръщи. Поривите на вятъра през цялото време разбъркваха брадата му и когато белите кичури се развяваха, докторът изглеждаше съвсем стар. Практикантът го откри сред камъните по дима. Като го видя, докторът вътрешно се стегна, защото знаеше, че няма да може да отклони предстоящия разговор. Практикантът не започна веднага. Около една минута той мълча до него, като разглеждаше върховете на далечните хълмове, едва забележими от мястото, където сега се намираше техният лагер. Как мислиш, защо са се криели? Къде да се крият? Не разбра веднага докторът. Защо са се криели под земята? Може би са се стремили да запазят собствеността на планетата. Красотата, това е преди всичко естественост. Сигурно тя е била важна за онези, които са се обучавали тук. Изобщо не са се криели. Пазили са планетата. Пазили са зеленото и небе в грапавите каменни брегове. Пазили са всичко такова, каквото си е, защото са го обичали. Сигурно си прав. Около една минута практикантът мълча, сякаш събираше сили. Той дори не гледаше доктора, така му беше по-лесно да го пита. Помниш ли, там, в пустинята, ти ми каза за старта? Не си ли се отказал? Аз няма да летя, докторът отговори веднага с една фраза и преглътна неволно буцата, заседнала в гърлото му. Няма да летиш. На Райков му се стори, че светът около него потъмня и се сви. Казваш, че няма да летиш, така ли? Не мога. Но ти сам. Ти сам питаше кога най-после ще е стартът, нали толкова много го искаше. Виждаш ли, сега това решение вече не ми принадлежи. Прости ми. И на кого принадлежи твоето решение? Само с уст ни попита практикантът и докторът, без да иска, забеляза колко мъртви са сега устните му. На онези, които са там, на земята. Не мога да рискувам. Обясни ми, тихо помоли практикантът. Ще се опитам. Хората още не знаят нищо. Продължават да създават милиони ненужни неща.
За това, че може по друг начин, днес знаем само ти и аз. Всъщност, истински само аз, защото имах щастието да се запозная не с резултата, не с подаръка, както беше при теб, а с процеса, с пътя, по който може да мине всеки. Човечеството не може да разчита на подаръци. Земята трябва да получи това знание, да повярва в него и за това аз не мога да рискувам. Но, от това, че ти седиш тук. Закрещя практикантът, но докторът го спря, помоли го да почака, защото усети, че точно сега, тъкмо в тази секунда той ще намери решението. Практикантът продължаваше нещо да вика, но докторът не го чуваше, защото вече знаеше какво трябва да се направи. Не до край, не съвсем ясно, но знаеше вече най-важното. И дори разбираше, че тъкмо отчаянието, което бе причинил на това момче, му бе помогнало да разбере. Почакай малко. Извика докторът и практикантът най-после млъкна. Почакай. Вече тихо помоли докторът. Ние разбиваме стената с глава, през цялото време се хвърляме някъде и почти забравихме за земята. 10 светлинни години изолираха нашето съзнание, създадоха илюзията за самота във Вселената, но това не е така. Ние нямаме звездолети, способни да преодолеят тази бездна от пространството, затова пък те съществуват на Земята. Ти какво, подиграваш ли се с мен? Ние имаме изход. Съвсем прост изход. Вместо да летим до Земята, което е почти вярна гибел, трябва да я повикаме. Да повикаме Земята. Точно така, да повикаме Земята. А за тази цел да изпратим сигнал. Всичко на всичко да изпратим сигнал. Това е по-просто, а най-важното, по-сигурно, защото сигналът може да се изпраща много пъти, а да се лети може само веднъж. Но какъв сигнал възнамеряваш да изпратиш и как? Това не знам. Вие с физика сте по-наясно. Но, ако си сигурен, че можеш да доставиш в Слънчевата система цял кораб, то постарай се да изпратиш до там сигнал. Това все пак е по-леко, поне на килограми. Но ние нямаме предавател. А за какво ти е предавател? За какво ти е предавател, щом като ти успя да направиш поле без генератор? Кой ни пречи да превърнем материята непосредствено в поток от радиовълни или модулирано рентгеново излъчване, ако то е по-сигурно? Глава 11 Римско. Забранявам всякакви експерименти по превръщането на материята в енергия непосредствено на планетата, твърдо каза физикът. Реакцията може да излезе изпод контрола и тогава вие ще превърнете цялата планета в радиоизлъчване. И не съм сигурен, че дори в този случай мощността ще бъде достатъчна. Прекалено голямо е разстоянието. 10 светлинни години. Може да опитаме. Възможно е нашият сигнал случайно да бъде уловен от някой кораб, но шансовете са много малки, почти незначителни. Разбира се, ще трябва да опитаме, но не на планетата. Ще построим изкуствен спътник извън пределите на атмосферата, ще пресметнем орбитата и времето. Ние дори не знаем в коя посока да изпратим сигнала. Ще го насочим на всички страни, стиснал зъби, отговори кибернетикът. Ще построим 10 спътника, ако потрябва и 100, и ще викаме Земята. Докторът и практикантът стояха на островърха издатина на скалата, станала част от изкуствения спътник на планетата. И досега не вярвам, че успяхме. Замислено каза докторът. Може би напразно решихме да транспортираме тези скали до тук по-отделно. Трябваше да опитаме да изведем на орбита цялата маса наведнъж. Колкото по-масивна е скалата, толкова е по-трудно да се справиш с нея. При теб не е ли така? Практикантът пренебрежително свира мене. За мен е безразлична всяка маса. Аз просто не я усещам, волевото усилие при всички случаи е еднакво. Сигурно там е имало и други степени. Ти за какво? За школата. Понякога се чувствувам като студент, който не е минал пълния курс на обучение. Около минута те мълчаливо гледаха зеленото светило. От тук то изглеждаше рошаво и непривично ярко. Върху черния фон на лишеното от атмосфера небе дори през светлинните филтри можеше да се различи ясният силует на короната. Докторът се сгуши. Дявол знае, що за звезда е това. През цялото време чувствувам натиск върху полето, доста мощен поток. Физикът казва, че тя излъчва много силно в жесток рентгенов диапазон. Само да намалим полето и няма да ни спасят никакви скафандри. Много трудно се работи, когато трябва едновременно да се управлява и полето. Отначало си мислех, че нищо няма да мога да направя. Всичко успя да направиш.
Не мога да си представя, че след един час тези скали ще се превърнат в сноп от радиовълни. Как мислиш, няма ли ай грешка в разчетите? Физикът и кибернетикът смятаха по-отделно. После свериха резултатите. Ширината на радиолъча ще бъде два пъти по-широка от района, в който може да се намира Слънцето. Жалко, че не може да се определят още по-точни граници. Излъчването щеше да е по-силно. А така ще трябва да обхванем слъчевия конус цели 10 светлинни години. Време е. Те сигурно вече ни очакват. Сега. Виждаш ли, още не е спряло въртенето. Необходима е точна ориентация. Астероидът се заклати. Планетата прескочи от дясната върху лявата страна на небосклона. Звездата над главите им описваше сложни зигзагообразни движения. Накрая и тя се успокои. Ето така, струва ми се, вече е добре. Можем да тръгваме. Те едновременно се отблъснаха и се понесоха в пространството. На фона на гигантските скали на спътника двете фигури изглеждаха като уродливи джуджета поради огромните раници, натъпкани с камъни. Камъните служеха за гориво на индивидуалните защитни полета. Преди всяка експедиция докторът придирчиво претегляше раниците. Капсулата, увиснала на около 20 км над спътника, изглеждаше като малко светещо вретено. Докторът насочи неточно силовата ос на полето си и в средата на пътя траекториите им започнаха да се разделят. Наложи се да го догони и да му подаде въже. Не му се чакаше, докато той сам поправи грешката си. След няколко минути те вече влизаха в централния салон на голямата нова капсула, построена от практиканта специално за работите по създаването на спътника. Всички толкова отдавна чакаха тази последна минута, че нямаше нито въпроси, нито разговори. Практикантът влезе в носовата част на капсулата, отделена от останалата част на кораба и оградена така, че по време на работа да се вижда само определен сектор от небето. Няколко секунди той седя отпуснато, като разглеждаше внимателно ъгловатия и ръбест къс, за създаването на който бяха употребили 2 месеца къртовски труд и който той сега трябваше да разруши. Отначало там ще възникне мъничка искрица, звездичката на разпадането, след това цялата енергия ще трябва да се премести в невидимия спектър на радиовълните и скалите ще започнат да се топят като захар, превръщайки се в милиони мегаватове енергия, която ще полети към земното слънце. Ако всичко мине добре, след 10 години земните радиотелескопи ще уловят това съобщение през дивия трясък и война космическите препятствия. Ако го уловят. Време е да започва. Той си повтори това 2 пъти, за да се концентрира по-добре и да се изолира от всичко излишно. По време на операцията той трябваше едновременно да регулира няколко параметъра и да помни 10 различни неща. Представи си летяща от кораба през космоса, невидима за сега, искра. Ето тя се приближава плътно към спътника, пада на повърхността на скалите. Нищо не се случи, само около защитното поле напълно екранизира космоса от неговото въздействие. Трябва да опита още веднъж. Та нали беше спрял скалата, изпаднала от доктора, без да сваля защитното поле. Отново и отново край полето избухнаха ослепителни пламъчета и все така си висеше на около 20 км от тях ръбестата сянка. Райков реши да направи малък отвор в полето, но веднага си спомни, че процесът ще трае повече от час и за толкова време капсулата не биваше да остава отворена, те всички щяха да загинат от излъчването. Значи, изходът е само един. Ще трябва да излезе навън. Това е много по-сложно и опасно, но ако полето се регулира правилно и се държи така, че скалите на спътника да го екранизират от излъчването на звездата в момента, в който той ще свали защитното поле, нищо страшно няма да се случи. Той стана и отмести затъмнената врата на отсека. Полицата им разбра, че не е нужно нищо да обяснява. Той дори си помисли, че ще успее мълчаливо да облече скафандъра и да мине на кърмата, но физикът все пак го спря. Интересно, какво ще правиш, ако излъчването премине през астероида, особено в края на реакцията, когато от скалите няма да е останало вече нищо? Ще видя. А сериозно, ние все пак трябва да предадем съобщението. Разрешете ми тогава да опитам аз, каза с жален тон докторът. Ще бъде много трудно да се управлява полетът и ще е необходима голяма сила на въздействие. Тъкмо за това искам да опитам. До сега аз само помагах на Райков, а сега искам сам. Разрешете ми, де. И докторът решително взе своя скафандър.
Никой няма да отиде, твърдо каза физикът. Ще измислим нещо. Нещо друго. Не, каза практикантът. Повече нищо няма да измислим. Днес към земята ще тръгне сигнал. Той мина покрай тях и вече беше хванал дръжката на вратата, когато физикът извика. Върни се. Практикантът се обърна, като искаше да отговори нещо, но в този момент корабът рязко се разтърси, всичко заплува пред очите им, а когато предметите отново станаха ясни, докторът го нямаше в отсека. Те не можаха веднага да разберат какво беше станало и дори после, когато забелязаха до самия астероид летяща искра, все още не разбираха как докторът беше успял. Можеш ли да го върнеш? Попита физикът. Не знам. Ние никога не сме опитвали да противопоставяме един на друг тези сили. Сигурно ще мога. Но за тази цел ще трябва да сваля полето. Как го направи той? Да излезе мигновено в пространството, без да използва вратата, за него не представлява голяма трудност. А после той тласна капсулата с полето си. Имаше 8G, не по-малко. За около 2 секунди изгубихме контрол. Практикантът свира мене. Сега ще се опитам да го стигна и... Но той не успя да довърши. На един от върховете на астероида изведнъж избухна ослепителна синя искра, тутък си изгасна и скалата бавно започна да изчезва пред очите им. Кибернетикът се хвърли към практиканта и дръпна тумблера на радиостанцията от пояса на скафандъра му. Стените на кораба трепнаха от силния, режещ ушите вой. Знаех си, че той няма да се справи с честотата, с горчивина прошепна практикантът. Само да не преминава на импулсно предаване, само да не си на уми. Но той вече виждаше как на мястото на астероида избухва огнено-червено кълбо, съвсем близо до малката светла точка, която в тази секунда все още беше докторът. И преди да дойде следващата секунда, когато докторът вече го нямаше, практикантът успя да разкъса защитното поле. Той се хвърли в космоса така, сякаш беше свикнал да лети в небето на зелената планета, без дори да си спомни за защитното поле. Все пак, някакво поле изглежда се бе образувало, просто защото той знаеше, че нищо няма да му се случи. Не трябваше да се случи, докато не е там, редом с доктора. А може и да не е имало никакво поле, сигурно материята можеше да се управлява без всякакво поле. Физиците на Земята тепърва щяха да разберат, но практикантът не мислеше изобщо за това, защото най-важното за него сега беше да увеличи скоростта. И той, изглежда, я увеличи. Огнената топка пред него започна да се издува необикновено бързо, запълвайки цялото пространство, целият му хоризонт. Изглежда, че точно в този момент той усети как отчаянието преминава в ярост. Ярост срещу слепите, чудовищни сили, разбунтували се пред него, изпреварили неговото движение, а мисълта може да бъде по-бърза и по-силна от атомния огън, обхванал хоризонта. Той протегна към него своите огромни, силни ръце и това беше като да стиснеш въглен в дланите си. Той дори усети болка от изгарянето и не усети сълзите, които изсъхваха на лицето му. Въгленът може да се смачка и изгаси между стиснатите длани. Той знаеше това. Той просто знаеше това и затова не се очуди, когато пред него изчезнаха огнените пламъци на каменния прах. Сред нейните прашинки, в безкрайния кръговрат на атомите, беше останало всичко онова, което преди секунда беше докторът. Никога вече не ще чуе неговия спокоен глас. Той му беше казал нещо, нещо важно за това съобщение, че те нямат право да рискуват. Но най-важното, за съобщението, той толкова искаше да го предаде на Земята. А сега те нямат дори астероид, има само тази звезда, огнено кълбо плазма, разпръскваща в космоса смъртоносните лъчи, от които докторът толкова се страхуваше, не заради себе си. Практикантът се обърна с лице към звездата. Той вече не виждаше мъртвия студен прах, в който току-що беше се превърнал астероидът. Виждаше огненото кълбо на звездата, зелената и корона, изхвърляща всяка секунда потоци от енергия в космоса, същата онази енергия, която беше толкова необходима на доктора за неговото съобщение и която го беше убила. И все още без да осъзнава точно какво прави, практикантът протегна ръце към звездата, все едно, че тя беше огнена топка, кълбенце плазма, детска играчка, астероид, взрив, който той току-що беше изгасил. От страшното напрежение главата му щеше да се пръсне. Колко продължи това? Секунда, вечност? Струваше му се, че времето е спряло. Практикантът чувствуваше,
че се задушава, че сега вече няма да издържи, ще отпусне полето и тогава гигантската сила на излъчването на звездата, стисната от него в тази секунда, ще се стовари върху тях като лавина с неудържим, смъртоносен поток. В този миг нещо се промени. Сякаш в пространството около него трепнаха невидими струни и сякаш невидими ръце се протегнаха от всякъде към него. Нечути гласове сякаш шепнеха: «Ние сме тук, ние сме с теб. Кажи, какво ще трябва да се направи? Сега ти вече не си сам на звездните пътища, човек». Практикантът стана център на управление на някаква огромна система, към нея се включваха все нови и нови звена, увеличаваха мощността, за да се справят с грандиозната задача, която той вече беше решил миг преди това, но не му бяха стигнали силите. Сега тези сили ги имаше. През пространството и времето, през непрогледните бездни на космоса летяха думи, деловите думи на съобщението, което докторът не бе успял да предаде, до всички радиостанции, до всички кораби. Екипажът на звездолета извика Земята. Получено е съгласие за контакт с междузвездна цивилизация. Изпратете веднага кораби в района на предаването. На дежурния оператор на астрономическите лунни станции му се стори, че е полудял. В 6 часа и 30 минути по Гринвич, безименната звезда номер 412 бис от съзвездието Водолей започна да предава съобщение на обикновена земна морзова азбука.